Добро утро! Денят започва в 5.55. Първи сме тук с Симеон Иванов, Ангел Бончев, не, с Румен Йовчев и Тодор Беров. Аз съм Христина Христова, радвам се, че ще бъдем заедно следващите 3 часа. Ето какво и за кого ще говорим днес. След изборния кодекс в дневния ред на депутатите влезе антикорупционното на законодателство. Какво се предлага и какво ще се приема и още за политиката, разговорите и взаимните обвинения, на които ставаме свидетели в триъгълника на властта. Днес коментара ще е на политически анализатор Слави Василев и адвокат Николай Хаджигенов. За Шенген и за поредното ни сочене с пръст. Какво ни казват отвън? Но и какви слабости ние самите откриваме в себе си? За сложната политическа игра на европейско ниво ще говорим с Зинаида Златанова, бивш вице-премьер по европейските въпроси и министър на правосъдие. Няма да пропуснем да кажем и честит празник на всички студенти. 8 декември е почти национален празник. Бивши и настоящи студенти празнуват къде предпочетоха тази година? Питаме Константин Занков. Какво още, Симеоне? Добро утро! Добро утро, Христина! Добро утро на нашите зрители! Да честити аз празника на студентите с пожелание да празнуват като за последно днес. Иначе по другите актуални теми, които ще проследим в предаването ни, ще говорим за тавана на цените на руския петрол, наложен от G7 Европейския съюз. Козметични ли са тези промени? Ще имат ли реален ефект върху пазарите? И най-вече с акцент върху потребителите у нас, ще доведе ли това до намаление и понижение на цените на горивата? Въпрос, който си задаваме през последните месеци, който ще обсъдим с икономиста Калоян Стайков. Иначе, поглед към Северо-Западна Европа, където виждаме странни зачестяващи случаи на скарлатина, някои от тях са фатални и с по-критични последици. Доктор Геновева Тачева ще ни каже повече какво показват изследванията до тук, на какво се дължи заболяването, каква е превенцията. А след по-малко от час тук ще бъде доктор Ранко Георгиев, който е ветеринарен лекар. Познавате го от рубриката ни питай експерта, именно тя започва след по-малко от час. Този път отново са ценни съвети към всички хора, които имат домашни любимци или към всички, които искат да имат домашен любимец. Така че гледайте след час питай експерта. Въпросите на Facebook страницата на предаването ни можете да зададете, където ще видите и анкетата в днешното ни предаване. Питаме ви дали вече сте планирали своята зимна ваканция. Ако има такава, споделете с нас, като сканирате QR кода, който и в момента виждате на долния десен ъгъл на своите екрани. Направихте ли резервация? Решихте ли къде и как ще празнувате? И защо мненията ви също така събираме и на Facebook страницата на предаването. Да, там ще следим всичко важно в развитие, в новините по света и у нас. С Румен Йовчев. Румен, добро утро! Добро утро! Тъй като вече двамата успяхте да честитите на студентите празника, разбира се, честит празник и на всички нас, които сме вечни студенти и цял живот се учим. Иначе днес ще има засилено полицейско присъствие в цялата страна, именно заради празника. Знаете, обикновено на този ден така студентите изпускат въздуха и напрежението. Припокриват се темите, разбира се, с вас. Тук само ще вметна, че освен Шенген, другата водеща тема днес ще бъде първите разговори на професор Николай Габровски с политическите сили БСП за България, Демократична България и Български възход с надеждите за сформиране на кабинет. Повече подробности след малко в новините. Кабинет, който трябва да видим в понеделник, тогава, когато папката в президентството трябва да бъде върната, така че наистина има много интересни разговори предстоят там. И на студентския празник. Какво ще бъде времето, Тошко? Добро утро, Христина. И днес ще остане по-топло от обичайното за началото на декември, но отново ще има много райони с намалена видимост. В районите около река Дунав, както и в западните части на Горно-Тракийската низина, мъглите ще се задържат през целия ден. Какви ще бъдат температурите на празника, ще разберем след малко в прогнозата. Пътят на България към Шенген. За пропуснатите шансове и новите възможности разговаряме с бившия правосъден министър Зинаида Златанова. Има ли политическа воля за борба с корупцията в новото антикорупционно законодателство? Коментар на политолога Слави Василев и на адвокат Николай Хаджигенов. Може ли таванът на цените на природния газ да изостри енергийната криза в Европа и как ще се отрази на пазара на горива? Гост е енергийният експерт Калоян Стайков. След случаите в Великобритания, какви са симптомите на скарлатина и трябва ли да се притесняваме за фатални осложнения? Чуйте съветите на педиатъра доктор Геновева Тачева. Добро утро на 8 декември. Важен ден не само за всички студенти в България, а ключов ден за международния престиж и за външно-политическата ориентация на нашата страна днес е заветното гласуване дали да бъдем членове на Шенгенското пространство. За съжаление обаче, резултатите от това гласуване са по-скоро предизвестени.
и ще коментираме това по-скоро несправедливо отношение към нашата страна, както чухте преди малко в анонса с Зинаида Златанова, която е бивш вице-премьер по европейските въпроси и бивш министър на правосъдието. Минутите след 7:40 ще проведем този разговор. А междувременно на вътрешно-политическата сцена у нас ситуацията по-скоро остава непроменена. Професор Николай Габровски, проектопремиерът на ГЕРБ, продължава да търси подкрепа за своят проектокабинет. Да, но всичко това пък се случва наистина на голямата тема за Шенген и естествено между служебен кабинет и бивши управляващи винаги се намира повод да прехвърчат определени искри. Неща, които коментирахме във вчерашното ни предаване тук с вице-премиера Иван Демерджиев, министър на вътрешните работи, който отговори на тези критики именно с това, че не бива темата да се превръща в вътрешно-политическа основно. Но пък колкото повече се приближаваме към края на месец декември, толкова повече политическите страсти сякаш избледняват и не са на дневен ред, защото предстоят празници. Това е и нашият въпрос в днешната ни анкета. Дали вече сте планирали своите коледни и новогодишни празници? Ще пътувате ли? Може би пък въпросът е доста по-основен и трябва да върнем една крачка назад. Имате ли достатъчно средства за почивка през предстоящите ваканционни дни? Планирахте ли зимната си ваканция? Сканирате QR-кода, който виждате на вашия екран или може да дадете малко повече подробности във Facebook страницата на предаването. Как ще прекарате 8 декември, също може да ни кажете, драги студенти. Някои от вас още днес ще пътуват, други малко отлагат за края на седмицата, така че за това ще говорим също малко по-късно в предаването. А сега към темата Шенген. Да, темата Шенген, защото вчера отново прехвърчаха искри между служебното правителство и народните представители. Това се случва часове преди въпросното гласуване на Съвета по вътрешни работи на Европейския съюз, на което се очаква България, както знаем и казахме няколко пъти, да не бъде подкрепена. Именно за критиките и отговорът им в вчерашния ден, премиерът Гълъб Донев определи като пиарски ход изслушването му по темата в парламента в петък. Продължаваме промяната, именно поискаха това, с отговора и аргумента, че Донев е човека, представляваш България зад граница, трябва да отговори какво чува от партньорите ни. Служебното правителство върши своята работа, депутатите да свършат тяхната и да приемат законопроектите, свързани с Шенген, заяви служебния премиер Гълъб Донев. Да не превръщаме Шенген в разменна монета за постигане на кратка и съмнителна медийна и политическа слава. Присъединяването на България към шенгенското пространство ще се случи в резултат на работа, в това число и законодателна работа. Изслушването ми по темата за Шенген е PR-фокус, който от неделя вечер се ползва като сламка, за която се хваща удавникът. Именно Донев е човека, който трябва да обясни на депутатите защо нашите партньори ни спират, отговорих от промяната. Не ме карайте да коментирам полета на гълъба, но ние говорим за границата от май месец. Не говорим от последните два дни. От тогава взехме мерки, за да може капитан Андреево да бъде запушено като дупка в европейската граница. Служебният кабинет, за съжаление, вместо да продължи тези усилия... Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че границата е отслабена заради чистки и че страха в някои страни в Европейския съюз е да не се отвори нов балкански път за мигранти през България. Борисов вижда връзка между разследването на Sky News и нидерландската позиция. Последния месец виждате и филми на Запад. Една много мощна атака. И тя, когато е и слаба границата, като е липса има капацитет, след че гърта ни е вмахани уволнения, те първо уволниха хората, които се управлявали с нас. После Рашков назначи едни, после уволниха хората на Рашков. Според Възраждане, как се преминава българската граница е публична тайна. Ние обаче искаме от Възраждане да благодарим на представителите на Нидерландия и нас, защото със своята позиция, представителите на тези две европейски държави, ясно и категорично разобличиха лицемерието на институцията Европейски съюз като цяло. Левицата призова институциите да си подадат ръка. Служебното правителство очаква парламента да приеме определени закони по плана за възстановяване устойчивост, за да можем да дадем още един тласък за приемането ни в Шенген. И в същото време очаква това от нас, но не желая да дойде, да обсъдим и да решим и да приемем тези закони. Според Демократична България, истинските причини да не бъдем приети в Шенген за пореден път не се споменават. Сега това е за 50 евро си можел да минеш българска граница. Някаква спекулация, която се разиграва. Проблемите са много по-сериозни и те са свързани основно с върховенството на закона, казано като клише, а иначе с корупционните практики в България. От Български възход повториха предложението си България да блокира всички инициативи и решения по предложение на Нидерландия. Поради незнайни за нас причини, някой се опитва да раздели България от европейското семейство.
Дали не е просто защото сме българи? Двойните стандарти са недопустими. Вицепрезидента Илияна Йотова коментира, че през 2011 година техническите критерии са били изместени от политически, а редовното правителство е изпуснало златно време. За мен изключително вредно в тази ситуация целият жилтаж, целият шум около Шенген да бъде използван и да политическите партии в България да се замерят с това, че не ни приемат в Шенген. Според Йотова, дипломацията ни трябва да продължи да бъде активна и да не даваме никакъв повод за двойни стандарти към България. Много често говорим за това как е възможно и толкова лесно в София и други естествено градове на страната е лесно да се стига до закупуване на наркотични вещества. Имаме усещането, че наистина това е елементарна задача, включително и в училищата, между ученици, в училищни дворове и прочи. Именно с тази констатация продължаваме и сега. Мащабна акция срещу наркоразпространението в цялата страна. В нея участват над 3000 служители на МВР и е в тясно сътрудничество с прокуратурата. Проверени бяха над 150 обекта, а в ареста вече са 56 души. По темата работиха Карина Караньотова и Миглена Медарова. Високотехнологични помещения за отглеждане на марихуана. 15 ремаркета с връзка помежду им за сушене на наркотичното растение и мощен генератор. На това се натъкват тази сутрин специализираните екипи на полицията. По случая се работи от няколко месеца. Установени са над 1500 растения марихуана в различен стадий на растеж и много голямо количество суха тревна маса. Интересното е, че всичко е започвало и е свършвало тук, а именно от засаждане на семената, отглеждането, брането, сушенето на продукцията. Задържаните за производство на марихуана останаха с часове на мястото. Те не са криминално проявени, за разлика от арестуваните за същото край село Томпсън, които са задържани за 72 часа. Единият е многократно осъждан за кражби и грабежи, другия е осъждан еднократно и в условията на условно наказание. Служебният министър на вътрешните работи Иван Демерджиев каза, че мащабната операция ще продължи, докато нивото на наркоразпространение не спадне рязко. Правим ясен, много ясен и категоричен знак към лицата, занимаващи се с тази престъпна дейност, че държавата няма да толерира провеждането и на територията на България по никакъв начин. По разпореждане на главния прокурор от месеци се извършва анализ на досъдебни производства, свързани с разпространение на наркотици. Иван Гешев заяви също, че координацията с полицията е много добра. Налице са притеснителни тенденции, свързани с разпространението на наркотици, разпространението най-вече около училища, с управляване на моторни превозни средства след употреба на наркотични вещества, тенденции, които сериозно застрашават сигурността на българските граждани. В Пловдив 17-годишен ученик беше задържан по време на акцията «Бяло» с 20 таблетки екстази. Които по първоначални данни продава на свои съученици по 50 лева. На територията на Пловдив и региона са открити над 100 кг амфетамини. Задържани са 24 души. Разкрита е и оранжерия за производство на марихуана в Сопот. Във Варна също са работили две оранжерии на един и същ собственик. Двете общо бяха намерени растения в различен стадий на развитие. Около 150 броя. Задържане мъжа варненец на 43 години, който отглежда растенията и който до момента не е познат на органите на реда. Освен собственикът на оранжериите, полицията във Варна задържа още петима души по време на акция «Бяло». Единият от тях е наркоразпространител. В социалните мрежи някои наблюдатели забелязаха състезание, своевременно състезание между прокуратурата и МВР, кой ще направи по-успешна и ефикасна акция. Знаеме за противоборството, което в момента тече между тях, но в крайна сметка това би имало добър ефект за всички нас и за сигурността на страната. Други пък в социалните мрежи се пошегуваха, че акцията не трябва да се казва бяло, а зелено, защото била хваната предимно марихуана. Но толкова по тези теми, защото след 8 тук ще коментираме заедно с политическия коментатор Слави Василев и
адвокат Хаджи Генов, антикорупционното законодателство у нас, защото Народното събрание вчера на първо четене прие да има реформа в него. Бяха приети два законопроекта. Един е предложен от депутатите на Продължаваме промяната, а другият внесен от Министерски съвет и изготвен от екипа на премиера Гълъб Донев. Изборът на ръководство е едно всъщност от най-съществените различия в законопроектите. От Продължаваме промяната смятат, че е най-справедливо петимата членове на ръководството да се избират от Народното събрание, а в проекта на Министерския съвет е заложено на трима избрани от парламента, един от президента и двама от съдиите на Касационния и Административния съд. Различие има и в представата за това, кои личности от високите етажи на властта да обхваща закона. Трябва ли, например, президента също да бъде сред тях? Крум Зарков, правния министър, обясни защо това е невъзможно. Вижте. Ние вярваме, че никой не е над закона. И вярваме, че както министър-председателя, главния прокурор, така и президента трябва да бъде в неговия обхват. При закона, внесен от Министерски съвет, президента не е включен в обхват. Принципът трябва ясно да се следва. Никой не е над закона. Президента не може да бъде включен в списъка на лицата заради наказателната си неприкосновеност по Конституция. Той има имунитет и не може да бъде преследван. Между другото, главният прокурор Иван Гешев наскоро се интересуваше по отношение на параметрите на този имунитет и има конституционно решение, което много ясно казва въпроса. Слави Василев, Николай Хаджигенов след 8, именно основно по тази тема. Естествено ще коментираме и политическите процеси в страната. И другите решения, които също ще намерят своя коментар в предаването, ще погледнем отново в сектор енергетика. Още повече на фона на решението държавата да може да поема контрола при нужда над петролните рафинерии у нас. Това гласуваха на първо четене от Енергийната комисия в парламента. Според промените в закона, контрол ще бъде осъществяван от министърът на икономиката, който ще има право да назначи особен търговски управител в съответната нефтопреработвателна компания у нас. Какво решиха още депутатите за компенсациите на потребителите, ще видим в следващия репортаж. Компенсациите относно високите цени на горивата, пък цялостно темата енергетика ще коментираме след 7.30 с икономиста Калоян Стайков. Предложението на Демократична България предвижда особения търговски управител да се назначава за срок от 6 плюс 6 месеца, но да няма право да се разпорежда с имуществото на дружеството. Да, в конкретния случай става дума за Лукойл, но нашето предложение е такова, че да може да се използва тези текстове тогава, когато става дума за каквото и да е предприятие, част от критичната инфраструктура на страната. Особеният управител ще се въвежда, ако рафинерията е нарушила правилата на Европейския съюз, на ООН или има вероятност да бъде спряно производството. Тук нашата цел не е да национализираме в никакъв случай руската рафинерия, а да направим така, че да не предизвикаме криза на пазара на горива в България. Потърсихме за коментар Лукойл Нефтохим Бургас. Оттам отговориха, че не коментират постъпки на държавни и правителствени органи. На днешното си заседание депутатите отхвърлиха и предложенията на Продължаваме промяната и ГЕРБ СДС. Първото за забрана на износа на нефтопродукти, а второто за компенсация на високите цени на горивата за бизнеса и хората, чрез изземване на част от приходите на рафинерията в Бургас. Притесняваме това, че ако няма закон, такъв какъвто ние предлагаме, оставяме всичко в ръцете и добрата воля на Лукойл. Ама те сега обещавали, че ще ли да си преместят фирмите в България. Ама те сега обещавали, че още до края на годината ще внесат 100 милиона. От финансовото министерство обаче разкритикуваха идеята компанията да плаща на държавата разликата между уралския петрол и сорта Брент. Тази вноска ще увеличи себестойността на произведената продукция. И оттам ще доведе до увеличаване цените на горивата. В крайна сметка именно финансовото ведомство е това, което ще приема методика за продължаване на компенсацията от 25 стотинки заради високите цени на горивата у нас. Толкова с обзора на важните теми по света у нас от вчерашния ден. След малко продължаваме с други актуални казуси. Акция бяло на метеоролозите за сега се проваля обаче. Снегът се отлага. До кога ще разберем от Тодор Беров?
Добро утро, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В момента температурите навън са. Най-студено е в София 1 градус, в Русе 5, в Варна и Пловдив 6 градуса, в Ахтопо 8, 9, Сандански и Шабла, а най-топло е на Клиакра 10 градуса. И тази сутрин на много места видимостта в страната е намалена, в Дунавската равнина за пореден ден остава в сила предупреждение за трайни мъгли. Максималните температури ще продължават да се повишават и днес ще бъдат между 10 и 15 градуса, само в местата с трайна мъгла от 5 до 9 градуса. Временни разкъсвания на облачността ще има отново главно в планините и планинските райони. На морския бряг, където ще духа слаб вятър от юг и югозапад. Вълнението на морето също ще бъде слабо. Предимно облачно и преди обяд и мъгливо ще бъде времето в планините, а на отделни места се очакват и слаби превалявания от сняг. Временни разкъсвания на облачността ще има и през втората половина на деня, ще духа умерен вятър с посока от запад и югозапад. И към времето в Европа. И днес в много райони от континента, включително и в западната половина от Балканите, ще вали. Проливни валежи, придружени с гръмотевици, се очакват на Пиренеите. И в близките дни в по-голямата част от страната ще се задържи облачно и мъгливо. През нощта срещу неделя и в неделя ще има валежи от дъжд, които с очакваното застудяване в понеделник в северозападната половина на страната ще преминат в сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден! Уважаеми зрители, усмехнете се, започнете деня си с положително настроение, защо не и с поглед и с мисъл и за предстоящите празници. Днес в нашата анкета ви питахме дали си планирахте зимната почивка. Малко по-късно ще видим и първите резултати, или ако сме готови, дори можем и още сега. Питаме ви това, защото в крайна сметка, да, знаем злободневието, 83% от вас още не са си планирали зимната ваканция. Но този въпрос влагаме абсолютно всичко, което може да се сетите. Дали сте си направили вече резервация, планирали сте с кого и къде и как да празнувате, имате ли средства за това. И веднага обръщам внимание на първите коментари, които виждаме в нашата Facebook страница. Знаем, уважаеми зрители, знаем колко тежки, много важни решения предстоят пред всички нас, колко тежко живеят някои наши съграждани. Поставяме тези теми почти всеки ден, да не кажа всеки ден в нашето предаване, коментираме ги и с гостите, поставяме такива въпроси в анкетата. Понякога обаче човек трябва да се замисли, че извън ежедневието има и други неща, които може би могат да ни изкарат и от тежките кризи, като положителното настроение, например. Коледния дух, семейния уют, това, което предстои на въпросните коледни новогодишни празници. Да, някои традиционно, за съжаление, имат затруднения в организирането им, но пък от друга страна винаги се празнуват с сърце и кой както успее. Разбира се, и тази анкета съдържа в себе си различни аспекти, така че прочетете я, интерпретирайте и отговорете както намирате за добре. Не съпоставяме проблемите, това искам да кажа. Да, това не е най-важният проблем, но пък все пак е нещо, което може малко да ни изкара от другите проблеми. Добре. Сега, ако трябва да бъдем обективни, по принцип имаме критики за това, че говорим прекалено негативно, твърде трудни и тежки теми дори от рано сутринта, така че опитваме се да балансираме нещата и затова имаме и такива въпроси в своята анкета понякога. Но вече удари часът да погледнем към социалните мрежи, които традиционно правим в този момент на предаването, и ви подсещаме да ни изпращате своите интересни и важни сигнали на start@bnt.bg на Facebook, страница на Денят започва, защото дори днес сме предвидили в селекцията от мрежи, една част от тях са изпратени от вас, нашите зрители. Но започваме първо с интересна инициатива на ученици в София, която касае шофирането. Да, учениците от училище Ван Вазов. Те съветват шофьорите, цитирам, да пазите пешеходците, шофьорите да карат внимателно и съобразително. Виждаш тази бележка, оставена на автомобила си, аз не мисля, че има шофьор, който не трябва или няма да обърне внимание на подобен съвет. И поне в следващия курс, който прави, да имам съзнанието си това, да кара внимателно, да се оглежда, когато минава покрай училища. Улиците са и наши. Ето следващата такава снимка, което е факт, между другото.
Вижте само с какъв почерк е написано, което означава, че наистина от малко детенце. Първи или много... втори клас? Там някъде, да. Уважаеми шофьори, моля, карайте внимателно и ни пазете от учениците, вероятно пише. Да, но е правилно написано, браво на детето. Мисля, че 31-во беше Бастилята, ако не се лъжа, като прякор. Те са известни с подобни инициативи и с доста дълбоки традиции от години назад, 31-во случаем. Виждаме поредна такава. Още една бележка. Моля, не превишавайте скоростта и моля, бъдете да внимателни с пешеходците. И следващата също беше с този призив. Моля, намалете скоростта. С около 30 км е препоръчителната скорост да се преминава около училища, детски градини. Това е скоростта, с която може веднага да се спре, ако излезе ненадейно дете, което е очаквано в един такъв район. Някъде има вече поставени дори знаци и това не е препоръчителна, е задължителна скорост. За съжаление, обаче на твърде малко места все още. Да, пък за населени места да подчертаваме 50 км в час, който пък никъде не се спазва. Но последно отбележим, гледайки по тези есенни листа, на които са написани, най-вероятно в час по турти техника е цялата инициатива, но ако някой от 31-во ни гледа, може да ни изпрати още информация, да разкажат още малко за инициативата, на кого е, как им е хрумно и да продължим темата. Сега обаче пък продължаваме с пътна тема. Традиционно повечето сигнали от социалните мрежи са именно от пътя и често ви показваме доста неприятни и опасни нарушения. Едно такова, кръговото на Драгалевци изглежда... Четвърти километър пише, но не е четвърти и аз така мисля. Да, може би трябваше нещо да видим. Да, това е това на Драгалевци кръговото, булевар Черни връх, доколкото се ориентирам. Да, моториста без почти да погледне от дясна лента, която е за завой на дясно, а не е за направо в кръговото. Просто мина пред автомобила, явно разчитайки и очаквайки някой друг на пътя да пази него и неговия спътник. Отново говорим за ситуация на околовръстното шосе. Впрочем, не са малко случаите, които коментирахме последно време там с катастрофи. Вчера, между другото, стана и друга тежка катастрофа в София. Има ранено момиче, знаем, отново верижна на булевард Сливница, ако не ме лъже паметта, което пък означава, че наистина, за съжаление, войната, която продължаваме всички ние като общество да губим по пътищата, продължава. И наистина не знам какво още може да се изговори и да се направи, за да се вразумят някои шофьори на пътя. Ами говорим постоянно и с повод и без повод. И институциите знаем какви забележките към тях и към неправителствения сектор. Чакаме чудо или работещо законодателство. Но сега към една друга тема. Оплакване по-скоро за домашни животни, които нападат чужда храна, така да се каже. Случаят е от село Белица, Ихтиманско. Лилия Стоянова Сурлекова коментира следния. Казва, оплаква се, че ако тя изпусне безпризора някои от своите животни, цялото село започва да я търси и да й търси отговорност. Но пък тя самата е забелязва и заснела как тези коне се хранят от чужд фураж, така да се каже. Ами... голям проблем са хората, които в крайна сметка се и препитават с това и изкарват прехраната си. Всеки трябва да носи своята отговорност, разбира се. За съжаление обаче, заради такива ситуации не сме рядко ставали свидетели на междусъседски свади. Някои от тях, тежко, много тежко завършвали. Да. Ето го и клипа, който сега ни показват нашите колеги. Виждаме сред автомобили и така нататък. Да, когато се изисква от един човек да спазва правила, което е напълно нормално, то трябва да се спазват и от тези, които изискват. Имаме двойно нарушение тук, защото за тези коне стигнат до чуждия имот и до чуждата храна, са оставени безпризорни, което означава, че могат да направят инциденти на пътя. Знаеме и за такива инциденти. Трябва да бъдат вързани или да бъдат в рамките на заграждения, да не се разхождат свободно и да не пречат на междуселските и междуградските пътища. Сега, животни в предаването ни ще има още и сега в социалните мрежи, но използвам повода да подсета, че буквално след около 15 минути тук ще бъде доктор Ранко Георгиев. Ще говорим от ветеринарна гледна точка за домашните любимци. Но сега първо ще бъде тук и Пърси, традиционния му сподвижник, който и предния път беше в нашето студио, кучето Пърси. Задавайте ни въпроси, уважаеми зрители на нашата фейсбук страница. Ще концентрираме разговор около кастрацията на домашните любимци, но и на бездомните. Всичко, което е важно, считате за важно, за да уточним в предаването, може да задавате въпроса към Фейсбук, страницата на предаването. Да. Илиан Стоименов, отиваме в Перник, бъдеще за Перник, в тази Фейсбук група. Виждаме
Сега ще да кажа нещо необичайно, но защо пък все по-често и в социалните мрежи виждаме подобни клипчета. Едно котенце, което се изпи на гърба на кученце. Те в някакъв момент са две котенца, като гледам. И има господин Стоименов чувство за хумор и самоирония. Града се променя, пише той. Дори враговете започнаха да се разбират. Значи, пернишката съпричастност стана така ноторно известна покрай казуса с малки Александър. Виждаме, че дори явно се пренася и на животните. А пък и да отбележим, почти няма раздел социални мрежи, без да отидем до Перник. Почти винаги по тежки казуси този път с позитивен. Просто трябва да бъде отбелязано. Много пъти съм казвала, че славата, която се носи покрай много вицове за Перник, е абсолютно незаслужена. Там живеят едни прекрасни и добри хора. И животните няма... И добри кучета, както виждаме. Да, възпитани. Да, които всъщност в крайна сметка така се топлят взаимно всички домашни любимци, всички животни, които виждаме тук на тези снимки. Така, много хубаво. Хайде сега обаче да се върнем отново към нещо не чак толкова добре в София. Към злободневието, както казваме, нали? Да, и към, твърде много употребяваме тази дума, струва ми се, но имаме повод винаги да го кажем. За оборище в тази фейсбук група Мануела Бандева Шаламанова. До тук с озеленяването на прясно ремонтирания паркинг, пише то. Тя става дума за едно премахване на дървета. Сега, аз знам, че в София, поне в централната градска част, ми прави впечатление, че става една такава, не знам как да нарекам, уборка, може би, с опасните дървета и те се премахват, режат се клони и така нататък. В момента има такава акция, ако можем така да я определим на Столичната община, и това е напълно нормално, защото в крайна сметка много от сухите дървета, сухите клони след това могат да създадат голям проблем. Те първо ще падне снега, ще натежат и знаем до какви проблеми може да доведе това. И до тук няма нищо нередно. Е, говори се пак за подрязване. Ти говориш за подрязване по-скоро на опасни клони. Не знаем точно каква е тук ситуацията, няма повече подробности. Ако обаче тук нещата са съвсем различни и премахването на дърветата са по различна причина от тази, за която говоря, може би си заслужава наистина да се попита защо. Да се попита защо, тъй като виждаме доста малко разстояние между сградите. Едва ли става дума за място, на което ще се изгражда нова жилищна кооперация, едва ли става дума за междублоков паркинг. Може би наистина става дума за нещо друго, което е просто сеч по други подбуди. Трябва да бъде изяснено, така че призоваваме Мануела Бандева Шаламанова да ни пише и да ни обясни повече за какво става дума или направо към институциите да се обърне. А сега към друг такъв битов неприятен казус от столицата, счупена пейка на спирката на автобуси 72-77-56. Става дума за квартал Западен парк. Диана Узунова публикува този сигнал, да кажем. Не знам, много пъти Симеона и с теб сме го говорили. Аз не мога да си обясня на кого и как и защо пречи градската инфраструктура. Още повече, че всички използваме именно подобни навеси, пейки, когато чакаме градския транспорт. И когато се случи нещо подобно, всички се казваме, няма ли кой да го оправи? Това е невъзможно. Европейска държава ли сме? И така нататък. Но някой си изкарва гнева така. За пореден път. Много често става дума за дребен вандализъм от групи, които се прибират късно вечерта, след употреба на алкохол и на други вещества и вандализират подобни места. Но пък тук ме подсещат, тъй като самия навес и спирка изглежда доста зле. Подсещаме да се обърнем. Има така наречена теория на счупения прозорец. Тоест, когато една среда градска е замърсена, с графити, лошо поддържана, доста по-голяма вероятността да има и вандализъм. Тук говорим, може би, за същото. Ако спирката изглежда добре и е нова, е по-малък шанса да се стигне до вандализъм, макар че и това сме виждали. Аз затова така те гледам, защото то тогава още повече май се призвикат някои хора да бъдат първите, които нещо ще напишат. Знаем какво обикновено. Нещо ще щупят, ще оставят своя отпечатък на току-що сложената спирка или навес. Не знам. И сега не пожицата на Йордан Йовков, а пожиците на етюдите на София, фейсбук групата. Много е хубаво тази провокация, да кажем. С многото жички, кабелчета, които не веднъж сме показвали, коментирали също така с теб, с които не знам дали кога, някога ще се справим с този проблем. Ето това му се вика истинско градско изкуство, което е приятно за окото, което е естетически издържано, напомня на най-хубавите западни тенденции на този бански, или как беше бански, британския да. Бански.
Да, май така. Чакай сега, че я се замислих как да го произнасям. Но да. И сега, едно много важно уточнение, уважаеми зрители, искаме да направим, защото в тази част обикновено показваме и коледни украси и така нататък. Вчера в нашето предаване това беше една от основните теми, впрочем. Направихме едно пряко включване от Сливен, където разказахме за фирма, която винаги печели обществената поръчка. Споменахме и цената това да се случва. Държим да подчертаем, че в крайна сметка това е част и от журналистическото разследване на Мартин Георгиев от вестник Сега. Провокиран от тази публикация и наш екип тръгна, разбира се, по следата. Имаме и отговор от община Сливен, именно във връзка с излъченото вчера, пряко включване в деня започва. Та в съобщението се казва следното. Във връзка с засиления обществен интерес към коледната украса в града, община Сливен уточнява, че сравнено с сумите, които са заделили, съпоставими с Сливен областни градове, цената е сред най-ниските в страната. Да, обявената процедура за тази година е за цена до 113 хиляди лева. Сумата ще бъде определена окончателно в зависимост от общите дейности, които ще се извършват. Тя включва монтаж, демонтаж, закупване на определени елементи. Допълва се още в това съобщение, че е гордо за общината, че последните години не се използват отсечени коледни дървчета. И все пак да благодарим и на колегата Мартин Георгиев от вестника Сега за това, че първи повдига тази тема. След това подета и от нас, когато има обяснение защо това се случва, още повече пак казва не само цената, но и начина на обществената поръчка и по който се е случвало през годините е въпрос. Това е отговора, който получихме. Ще продължим да следим и тази, но и останалите важни теми. Да, темата на колегата наистина така предизвика интерес и беше копирана на доста места по медиите у нас. Иначе, кратък поглед към това, което предстои в предаването от гледна точка на теми и събеседници, разбира се, и кога да ги очаквате. Пътят ни към Шенген, ключова тема на днешния ден. Днес ще се проведе гласуването на вътрешните министри на Европейския съюз. Ние може би знаем вече какъв ще бъде резултата. Ще го коментираме с Зинаида Златанова, бивш вице-премьер по европейските въпроси и министър на правосъдието. Разговора с нея преди новините в 8, след 7.40 ще бъде тук. А пък след новините в 8 ще говорим за антикорупционното законодателство, за изборния кодекс, за ролята на президента Румен Радев в цялата ситуация, политическа криза и всичко, което се случва в публичния живот. Адвокат Хаджи Николай Хаджи Генов, както и анализатор Слави Василев ще бъдат наши гости. А пък разбира се, обръщаме внимание на важните потребителски теми, които касаят цените на горивата. Знаете, наложи се таван на цените на руския петрол. Ще има ли ефект това у нас, ще ни каже икономиста Калоян Стайков от Института по енергиен менеджмент след 7.25. А пък след секунди ние продължаваме с други интересни сюжети. И така, продължаваме, както казахме, с интересни сюжети. Този път с 60 творби на Салвадор Дали, които за първи път България се показват и то в Перущица. Изложбата е озаглавена неочаквания Дали, защото представя малко известни произведения на испанския художник. Само за няколко дни в галерията в Дановото училище в Перущица е посетена от хиляди почитатели на световно известния сюрреалист. Изложбата е част от проект на колекционерите от фамилията Кесаури, които представят световно известни автори в малки градове в Европа. И ние ги поканихме тук, за да видят какви са условията, които ние можем да предложим. Много им допадна това, че е възрожденска сградата. Тази изложба е селектирана специално за галерията в Перущица, а иначе изложбата на Салвадор Дали е представена в различни държави на Източна Европа. За да дойде изложбата в Перущица, е трябвало да се изпълнят редица условия, които са поставили организаторите. Едното от тях е било да се затъмнят прозорците. За да няма дневно осветление. И другото беше, че трябваше да се постави други електрически кружки, които са с определени параметри, за да не се увреждат експонатите. Изложбата не случайно е наречена неочаквания Дали. Тя се нарича така, защото тук са подбрани експонати, които не са широко популярни. И досега по-голяма част от зрителите не са били запознати с това, че той е правил, например, и медали, гоблени или керамика. Има няколко вида
произведения на изкуството, изпълнени в различни жанрове, различни графични техники, литографии, сериграфии, рисунки върху керамика, цветни и черно-бели. В изложбата са включени още рисувана куприна, стенен календар, илюстрации за книгата на Хемингуей «Старицът и морето», серия медали за Олимпиадата в Лос-Анджелес 1984 година. Медалите са били предложени специално за Олимпиадата в Лос-Анджелес и са били ограничен брой. Тези медали са били направени за колекционери. Интерес предизвиква колекцията «Сюрреалистични цветя», в която Дали пресъздава някои от любимите си цветя, като ги обединява с познати символи, присъстващи в повечето от творбите му. Любопитна е и скулптурата от стъкло. Скулптура, която е в стъкло, в специална техника «Пат-Дювер», в кълъп се отлива стъклената маса, а не се издухва. Творбите на Салвадор Дали ще останат в Перущица до 2 април. От галерията се надяват след това тук да бъдат представени творби на Шагал или Дега. И поглед към различните деца на София. Над 10 са реализираните проекти за интеграцията на децата с Даун от началото на годината с подкрепата на Столичната община. Безплатно ползване на някои спортни бази, програми за осигуряване на треньори, които да работят с младежите с специални потребности в различни спортове и кариерни курсове за интеграция след завършване на училище са само някои от акцентите. А отдадената работа с тези деца вече дава и резултати – медали от състезания в чужбина. Цанка Николова разказва. Наричат ги слънчевите деца. И несъмнено е така. Те ни показват онова, което често забравяме. Как да обичаме и да живеем щастливо. Те ни учат, че мечтите не са нещо въображаемо, а цели, които всеки може да постигне. Надясно. Бегом марш 10 обиколки. Добре. За последните 3 месеца програмата за младежите от Федерация адаптирана физическа активност е тежка. Режими, тренировки и много усилия. Но всичко се увенчава с успех и медали. Спорта мен е тежко на сърцето. Не е тежко, а е предизвикателство, защото виждаш пред теб как се променят те, как им предоставяш едни мечти, предоставяш им една защитена среда, което те се чувстват супер добре. А спортът им помага не само да се интегрират, но и да изграждат характер, да усещат, че са полезни в обществото. В началото някои от тях били агресивни, други не можели да говорят. Днес всички те раздават обич. Ами, приятели, тук сме тренираме теки, не? Обида. Много. Много ги обичаш? Да. И те те обичат? Да. Тези деца и техните родители не са сами. Това наистина е важно да бъде като послание от една страна от институциите, от друга страна от обществото. И че личните проблеми на някои от тях не са лични, а са обществени такива. И работата не спира до тук, защото те имат още много мечти за сбъдване и още истинска обич за раздаване. Пътят на България към Шенген. За пропуснатите шансове и новите възможности разговаряме с бившия правосъден министър Зинаида Златанова. Има ли политическа воля за борба с корупцията в новото антикорупционно законодателство? Коментар на политолога Слави Василев и на адвокат Николай Хаджигенов. Може ли таванът на цените на природния газ да изостри енергийната криза в Европа и как ще се отрази на пазара на горива? Гост е енергийният експерт Калоян Стайков. След случаите във Великобритания, какви са симптомите на скарлатина и трябва ли да се притесняваме за фатални осложнения? Чуйте съветите на педиатъра доктор Геновева Тачева. Започва Питай експерта, рубриката за нашите и вашите въпроси, а днес ще коментираме с акцент върху всички, които имат домашни любимци, кучета и котки, всички, които искат да имат такива. При нас е Пърси, лабрадора Пърси, както и доктор Ранко Георгиев, разбира се, ветеринарен лекар. Здравейте! Добро утро! Познавам нашите зрители Пърси. Той вече се чувства като дома си, чувства се добре, доколкото виждаме, върти опашка, нали? Всичко е наред. Изключително фотогеничен. Телевизионен, да, свикнал, разбира се. Да. Малко и за него малко рано, но
смятам, че ще се справи. Раното става на и нас интермози, но той се справя прекрасно, ние не знаем доколко. Браво той на него. В добре чудесно настроение. Разбира се, вече студиото си е като негово. Надяваме се само да не маркира територия тук. Но, доктор Георгиев, да започнем от нещо друго разговора ни. Знаете, казусът и случаят с кучето Мечо, който беше така получил брутално отношение, прикова вниманието ни, вълна от съпричастност. Вие, доколкото разбираме, сте участвали в неговото спасяване, така да се каже. Да. Как е той в момента? За мен е случай на Мечо, както и за много от моите колеги, предполагам, отразява две неща. Едното е агресията при хората, която виждаме. И другото е за травматизма при нашите пациенти по принцип. Защото за нас, ние видяхме Мечо веднага след травмата и първите 48 часа, мисля, че беше при нас в клиниката, преди Animal Rescue София да го поемат и да се грижат за него. Всъщност те го доведоха при нас и продължиха да грижат за него, но за нас той беше по-скоро травматичен казус. Ние нямахме идея, нито те, нито ние, защо и как се е стигнал до тази тежка ситуация. С изключително много болки. Първите 24 часа той беше почти изцяло в такава медикаментозна кома, за да може да се овладее статуса му. И, за съжаление, е един от многото такива пациенти, които ние като спешни клиники в града виждаме. Далеч не всички са от агресия, слава Богу, от хора, но травматизма е ежедневие за всяка една спешна болница. Какво точно трябваше да предприемете, за да го спасите? И тъй като казвате, бил 24 часа медикаментозна кома, бил ли е на ръба, така да се каже? Разбира се, че е бил на ръба. Голяма част от тези пациенти влизат в тежко състояние и в повечето случаи травматични пациенти, независимо дали са блъснати от кола кучета или паднали от високо котки, в градска среда това са, може би, двата най-чести сценария, които ние като лекари, виждащи травматизъм, посрещаме. И лошото е, че и при двата случая има развитие и, за съжаление, това да се доведе пациента максимално бързо в адекватна медицинска среда е първата стъпка, необходимо условие, но недостатъчно, за да бъде спасен живот. Това обаче е отговорност на хората, които го намерят. Първи нямаме линейки за животни, предполагам. Ами, някои от болниците имат възможност да реагират, в повечето случаи обаче само през деня. Ние самите като болница нямаме възможност да на място да изпратим екип. Имаме обучен екип, който се занимава с травматизъм на място в самата клиника, където и цялата необходима апаратура, за да се помогне на един такъв пациент, който изисква супер интензивни грижи в повечето случаи. Има ли начин, ако видим такова животно, ние самите да помогнем? Важна ли е реакцията на хората на място или веднага просто да... Разбира се, че е важна. Колкото по-бързо пациент травматичен, независимо от каква причина, стигне до болница с реанимационен екип, с уреди за обдишване, за медикаментозна помощ, толкова по-добре. Като отварям скоба, винаги трябва да имате предвид, че пациентите, дори и прекрасен така образ като Пърси, ако страда, ако е в сериозна болка, може да има сериозна агресия. Като тази агресия е израз на болката. Така че с цялото ми така уважение към хората, които искат да помогнат, трябва винаги да са наясно, че тези пациенти могат да наранят и тях. Тоест трябва максимално нежно, максимално не травматично, за да не се задълбочи тази травма, пациента да бъде пренесен до болница. Дали това ще стане в одеяло с помощ на някой върху твърда носилка. Много от кучетата, блъснати от кола, имат гръбначна травма, която може да се влуши дори само от неправилното манипулиране с такъв пациент. Също важи за падналите от високо котки. За съжаление, в градска среда кучетата ги блъскат коли, а котките падат от високо. И за двете неща ние като стопани сме отговорни до някъде и можем с така адекватно предварителна мисъл в тази посока да част от инцидентите да ги спестиме. Чисто финансово, как стоят нещата с бездомните животни? Кой поема след това разходите по тяхното лечение? Това също е много голяма тема, в която ние като страна сме така между чука и наковалните, защото върху нашата душа се много лесно се като лекари, като хора се работи, защото аз уважавам хората, които ще спрат колата, ще си я изцапат, ще вземат един кървящ пациент от улицата, за да го доведат в болницата, но това е първата стъпка от сериозна отговорност. Ние като лекари нямаме гръб под формата на здравна каса или на организации, които да директно да ни подкрепят в борбата ни с тези пациенти, което е, за съжаление, скъпо. Така че
хората, които вземат такъв травматичен пациент и го доведат, трябва да са подготвени, че има и още отговорност за тях. Тоест, Слава, те трябва да поемат и част от финансовата страна, да кажем изцяло. Не питаме, защото за някой може и това да е пречка. Не, просто спирачка. Те да нямат възможности и наистина, знаеки, че ще трябва да платят след това, да ги спира по някакъв начин. За това има неправителствени организации, има такива с идеална цел, каквито са и Animal Rescue. Те също, доколкото знам, в момента имат над 500 кучета. А те също не са с безкрайен бюджет и 100% от техния бюджет идва от дарители. Така че ние като личности и като граждани трябва, според мен, да сме отговорни с такива каузи. Независимо дали ще е за деца, за болни травматични пациенти, за бездомни кучета. Лично аз съм един от хората, които даряват от време на време. Надявам се повече хора да се казват, защото това е единственият шанс за тези пациенти. Доктор Георгиев, за да изчерпваме темата, така да се каже, стана ми е любопитно. Споменахте, има различни ситуации, които ние трябва да преценим на място, ако видим травмирано куче или котка, но как да преценим там, дали да му помогнем, дали то ще ни нападне, колко тежко е пострадало, какви са мерките за първа помощ, така да се каже, на животни, на пострадали животни? Много е трудно да дам конкретна формула. Няма алгоритъм, защото всеки пациент е травмиран по различен начин. Но най-общо мога да кажа, максимално нежно, без да се променя позицията на пациента, така както е намерена на животинката, трябва да се прехвърли върху нещо като носилка. Абсолютно същото е. Да, за съжаление има много такива случаи. В желанието си на доброволци да помогнат на травмиран човек, всъщност влошават състоянието му. Така че не съветвам да се вади езика от устата, въобще да се бърка в устата на такъв пациент. Максимално бързо трябва да го доведете до най-близката болница. Дори да не е оборудвана с всичко необходимо, всеки един ветеринарен лекар може да направи триаж, т.е. оценка клинична, какво убива пациента, какво е най-важно да се направи за него, за да се стабилизира, дали да се почистят дихателните пътища, да се седира допълнително или пък напротив, да се поддържа в съзнание. Но това е лекарска преценка и според мен е важно да се каже, че внимателно, с мисъл за самите тях, хората трябва да го доведат възможно най-бързо в болница. Могат да се обадят по телефон и да опишат. Пациента изглежда така, какво да направя? Тече ли кръв? Как диша? Начина на дишане за нас, дори по телефона, ако е описан, можем да дадем адекватен съвет. Дори и не, пак казвам, оборудвани за това клиники, и по телефона могат да направят така наречения клиничен триаж и да оценят до каква степен спешността е на лице. Тези инциденти, ако е замесена кола, често стават през нощта. Има ли достатъчно денонощни клиники у нас? Ами не са достатъчно и да се поддържа една денонощна услуга всъщност е изключително трудно, защото трябва да намериме баланса между това да работят достатъчно на брой хора и те да са достатъчно добре обучени. Мисля, че в София в момента само една болница функционира като напълно денонощна. Две от големите клиники функционират до късно през нощта. Но и трите имат денонощна телефонна линия. Тоест човек все пак информация може да получи. Когато говорим за начина, по който ние реагираме, виждайки животно в риск и по някакъв начин травматизирано от някаква агресия срещу него, хората, които са си позволили подобно, ще кажа, то първо започна. Какво предизвика агресията в животните? Не разбрах въпроса. Какво предизвика агресията, за да може някой да му реагира по този начин? Особено за бездомните кучета, казват ми, те са агресивни. Сега зимата, нямат храна, студено е, те ме нападнаха и аз отвърнах. Аз не мисля, че това е адекватно извинение. Смятам, че агресията е в тези, които я причиняват. Ние миналия път споменахме част от темата. Кучетата са стадно създание и, за съжаление, трябва да ги познаваме повече, за да можем да се предпазиме. Цялата ситуация бездомни кучета в градска среда е неадекватна. Това е основният проблем, към който трябва да се стремиме, да се адаптираме и ако можем по всякакъв начин да го решиме, по всякакъв хуманен начин, разбира се, има си адекватни начини за този проблем да бъде решен. Провокация е всичко, което ние направим към тях. Повечето кучета няма да реагират ай така заради няма нищо. Те ще агресират към някой минувач или ако бъдат провокирани. Провокация е директно да им се влезе в личното пространство, да се замерят с нещо, да се повиши глас. Така че според мен е най-прост common sense. Е да се заобиколят внимателно, ако са по-голяма глутница, да не се провокират по никакъв начин. Доктор Георгиев, понеже започваме нашия разговор с ситуацията с Мечо, веднага след като се случи това е придоби такава общественост, този казус, много хора пожелаха да го осиновят.
При това обаче той толкова време е бил на улицата и никой не му обръщал внимание. Знам, това е проблема с отговорността, за който вече споменах. Ние виждаме примерно много травматични кучета, които, слава богу, има хора, които, независимо дали организация, Facebook група, събират се, има добри хора, които са готови да отделят от личния си бюджет. Трябва обаче да се намират и хора, които са готови да отделят от личното си време. Това е по-сериозно. Парадоксално е, че много повече от пациентите се осиновяват в чужбина, български бездомни кучета, след като мине травмата, след като е спасен живота, хората представят... А не от нашите приюти тук? Те приютите, имайте предвид, че са междинното звено. Тяхната цел не е да осиновяват кучета, а да намират осиновители. Всъщност техният проблем е в това отношение много голям. Те имат доброволци, които разхождат, имат доброволци, които даряват, но най-много им трябват доброволци, които да вземат пациента вкъщи и да му осигурят постоянен дом и грижа. Така че моя апел е към такъв тип обществена дейност. Въпроси на самосъзнание, на информационни кампании. Много хора се притесняват от това, смятат, че взимайки вкъщи бездомно куче, си взимат потенциално проблемно, агресивно, болно животно. Те ли са по-благодарни и доста по-мили? Това, което аз съм виждал, е уникално. И връзката, която се изгражда с такива пациенти, които в началото изискват, защото те са стресирани, много от тях са бити, живели се дълго без никакво доверие към хората около себе си, именно защото са били провокирани. Когато тази граница, когато се спечели доверието им, това са невероятни любимци. И ако някой мисли въобще в тази посока, нека да посети някой от тези приюти. Там има социализирани такива бездомни кучета, за да установи, че не е задължително да е расов като пърси. За мен са еднакви, независимо дали е расов или бездомен, път кучетата си наши приятели. Те все пак не са свикнали с хора, някои казват. Може ли това наистина да се пречупи или колкото по-дълго на куче? Не изисква време. Не става от само себе си. Взимайки такова куче, трябва да сте наясно, че има нужда от работа с него, да инвестираме лично време, което за мен си заслужава от всякъде. В смисъл, но не става от само себе си. Както с децата, както и с агресията при хората, има нужда да се работи в дадена посока, за да постигнем резултат. Винаги, когато говорим за бездомните животни, отваряме и другата голяма тема, за която ще направим отделен разговор с вас, а именно кастрацията, защото това е пък начин и за национална програма, национална политика да се спре по този начин размножаването на животните. Има ли изобщо национална програма за това? Много неправителствени организации са работили, опитват и работят в тази посока. Лично аз не съм видял за последните 20 години единно желание, особено от страна на правителство, да се върви в тази посока. Много голяма тема. Популацията може би в София. Може би, но изцяло заради информационните кампании, според мен, на НПО-тата. Не защото имаме такава политика като държава. В няколко посоки трябва да се работи, но както и ти казваш, ще бъде отделна тема. Кастрацията е важна част от тази програма, не на бездомните кучета само. И на нашите любимци, които не са в развъдни програми, и от медицинска гледна точка, и заради контрола на популацията на бездомните кучета. Свързани са нещата по интересен и не толкова интуитивен начин. Така че си заслужава да се говори и да се мисли в тази посока. Защо стопаните все още трябва да бъдат убеждавани за това? Това е до някъде наша вина. Защото, не знам, в България доверието към ветеринарния лекар не е на... Това е мое мнение. И ние може би сме си виновни през годините за това, работим активно в тази посока, но ако има доверие към нас като институция, като гилдия, като част от семейния така близък кръг, защото който има любимец, трябва да има ветеринарен лекар, на който да вярва, не сме били достатъчно информативни. Хората се дърпат от кастрацията предимно, защото ги е страх, защото обичат домашни любимци и смятат, че това по-скоро ще навреди, отколкото ще помогне. Така че за мен е изцяло въпрос на информираност и на разговори, защото като лекар съм убеден, че плюсовете са повече. От медицинска гледна точка казвате твърдо за кастрация. Като лекар винаги се стрема да съм по средата и да оставя врата за разговор, защото всеки пациент е индивидуален. Това не е копипейст от до. Генерално съм за и плюсовете са повече от минусите, но всеки казус трябва да бъде изговорен индивидуално. И само, доктор, извинявам се, само за да изясним, говорим за градските кучета, но в сценария, в който едно куче живее в обширен двор, извън големите градове, тук пак ли подкрепяте кастрацията? Разбира се, винаги подкрепям кастрацията, когато пациента не е включен в развъдна дейност, защото за него, взимайки му, най-чести аргумент е защо да му взимам нещо, което природата му е дала. Но всъщност ние дори и в този сценарий с къща, едва ли има много стопани, които ще осигурят два пъти в годината кучето да ражда или котката да ражда. Това е нещото, което е естествено и нормално за техния хормонален цикъл. Това не се случва. След като вече сме им взели нещо, поне хората трябва да знаят от наша страна, получат информация това до какво води. И кастрацията всъщност се включва там. Много от нещата, които заради липсата на
непрекъснато раждане причиняваме, с кастрацията можем да ги ограничим. Тема с продължение, както казахме. Нека в минутката, която ни остава, да обърнем внимание на пръсти отново. Как е възможно 15 минути само да не мръдне? Да, се прозява. Да, да не мръдне от място. Как се възпитава така едно куче? С много-много работа. Това е истината. Аз бих препоръчал, аз като лекар не съм най-добрия, как да кажа, съветник, но работиме с дресиори, с хора, които могат да дадат изключително ценна информация на самите стопани, защото много от хората смятат, давам кучето на училище, взимам си го обучено. Всъщност този тип дресиори и хора, които работят, треньори с кучета, работят, може би, не знам, 30% с пърси, 70% с мен. Тоест, те ни дават информация. Той започва, нали? Трябва да, от малко да, да започне. Не всички породи са толкова лесни. Лабрадорите, голдените, те са класици в това отношение и се обучават по-лесно, отколкото, примерно, пинчер. Но ето, примерно, с ваша колежка, тук тя ми разказа преди ефир за нейния личен пинчер, който реагира на команди, изпълнява команди. Тоест, няма куче, което да не може да бъде работено с него. И за това ще говорим. Да. Много наши зрители искат да се научат как да се научат със своите любимци да работят. Между другото, стопани на пърси, нали така е, зад кадър тук, не го виждате. И си се гледате двамата и си се разбират само с поглед, което е уникално, уважаеми зрители, искам да ви кажа. Ето сега, например. А сега, ако го пуснете, ще стигнете до него. До него, да. Да, хайде. И така да приключим. Много ви благодаря за този разговор. Доктор Ранкова Георгиев, ветеринарен лекар, беше при нас. Теми с продължение. Много ви благодаря, че участвахте. Следват новините в 7. Румен Йовчев. Здравейте отново от нас и благодаря, че избирате деня започва за начало на своя ден, тъй като е 8 декември, да честитим отново празника на всички студенти, да купонясват като за последно, но бавно се приближаваме към коледните празници. Именно заради това в днешната анкета ви питаме дали вече сте планирали своите почивки и отпуски. Ако имате възможност за това, разбира се, защото знаем, не всички могат от сега да правят планове. Някой пък, за съжаление, нямат изобщо възможността, дори финансово. Но ще виждате QR кода в долния десен ъгъл на своите екрани. u.band.bg е другата опция. Третата е през Facebook страница на Денят започва. Но виждаме, че за момента 83% от зрителите на Денят започва, 80% вече, все още не са планирали своята зимна ваканция. Може би това се дължи, че доста често тя протича по един познат начин. Посещение на родни места, оставаме в рамките на България и просто сме с роднини и приятели. А дали? Ще попитаме това и в края на предаването Константин Занков. Ще отворим тази тема, свързана и с туризма. Направиха ли се резервациите за коледните и новогодишни празници? Къде предпочитат да празнуват българите? Дали остават в страната? Или както има един популярен вече израз в социалните мрежи, не сме чак толкова богати да празнуваме в България. Ще се отидем на Малдивите. Малко по-късно в предаването и тази тема. Да, които островни дестинации са по-евтини според някои от Велинград и някои други. Кой както може? Сега по-скоро към празник на по-неплатежоспособна част от нашето население, студентите. Близо 40% по-скъпи ще бъдат кувертите за студентите в празничната вечер в Русе. Това заявиха от Съюза на хотелерите и ресторантьорите в града. Това повишение се дължи на поскъпването както на храните и електроенергията, така и на горивата. Повече по темата ще научим сега от Пламенка Тонева. Здравей, Пламенка! Здравейте! Въпреки по-скъпите куверти тази година, местата в русенските заведения отдавна са резервирани. Такава е ситуацията и с къщите за гости в областта. Някои млади хора обаче няма да изневерят на своята традиция и предпочитат да останат в къщи на домашен купон. Как и къде ще празнуват русенските студенти? Вижте какво чухме вчера. Ще празнувате ли 8 декември и къде? Да, ще го празнуваме с колегите от университета. 50 лева ни излиза куверта. Избрахме в Русе, тъй като ни е по-близко. Някакси с повече хора може да се видим. А и със сумата със сигурност ще бъде по-висока. Все пак студенти сме. Първо ще бъдем на ресторант с колеги, колежки. И така след това малко купон и това е. В ресторан в града, за да е удобно за всички. Закъсняхме с оговорки и други работи. То няма вече
единствено ни остана просто да се съберем на някакво място. Може пак да е близко до университета. Петък пак имаме часове, учебни часове и затова решихме да си останем в Русе. Аз лично исках да има жива музика, но те решиха определено място, където няма жива музика, но храната им харесва и аз се съгласих. Всяка година го празнувам, тази година пак. Събираме се приятели, бивши студенти, тъй като съхранили сме студентския дух. Искам да пожелая и на нашите студенти много весел, щастлив празник, много емоции, много радости и да се заредят така за приключване на зимния семестър. Намираме се в един от русенските ресторанти в централната част на града и въпреки ранния час, тук тече трескава подготовка, особено в кухнята. До мен сега е председателят на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите Красимир Иванчев. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Кажете ни, колко струва куверта за тази вечер, празничната вечер на студентите, отколко до колко варират офертите? Офертите за масовите мероприятия, които са и фирмени, както и на празника на студентите, са между 45 и 75 лева. Цената е доста голяма, около 40% от миналогодишната, а пък за новогодишните празници вече скача към 100-150 лева. Включително казвам още един път с новогодишната програма. Всичко е поскъпнало и продължава да поскъпва, за голямо съжаление. Така, просто причините са доста. Енергията, която ползваме, знаете много добре, че е ден за напред. Така, многократно сме призовали нашето правителство да направи поне за 6 месеца стабилна цена, за да има възможност да се овладее тая инфлация, но не се получават нещата. Също така много е важно по принцип ДДС-то от 9% да остане като постоянна мярка, за да има възможност ресторантьорите наистина да си направят така кувертите, че да има възможност да се платят от българите. По цени, така понастинахме малко нашите комшии, говоря за Гърция, Румъния, нали? Турция е малко по-евтина, но тя не е в Европейския съюз. Така че просто овладяването на инфлацията става и с помощта на правителството, като цената по принцип трябва да бъде на електроенергията и на газта, която ползваме. Така не ден напред, а поне за 6 месеца, ако не и за една година, да бъде на нива, които да знаем и да си предвиждаме всичко. Казвате, че с близо 40% е покачена цената на празничния куверт. Какво включва това? Това включва чаша аперитив, салатка, основно ястие, малко десертче и чаша вино. Допълнително всичко това, което може да изконсумира, нали, човека, трябва да го заплати отделно и така по този начин кувертите от 45 лева, някой път се получават по 50, по 60, в зависимост от това колко и по какъв начин човека е предразположен да се весели. Някои млади хора, както казахте вие, предпочитат чужбина, други пък предпочитат за по-евтино да останат вкъщи, но предвид цените по-евтино е много относително. Как си обяснявате този засилен интерес към ресторантите? Тъй като казахме в началото, че места няма. След COVID-кризата, която беше близо 2 години, наистина хората по някакъв начин искат да се отпуснат и така да изхарчат някой лев в заведенията, които бяха доста време затворени и празниците точно. Знаете много добре, от септември до март, заведенията бяха затворени и се празнуваха вкъщи. Но това не означава, че вкъщи ще дадат по-малко средства, защото всичко, което е в супермаркетите, като кашкавали, меса, отделно подготовката по принцип на едно семейство да отпразнува празника вкъщи, струва също пари за приготовленията. Така че предпочитат куверт, който реално погледнато пак се заплаща най-вероятно от работодателя и от самите тях, да отидат на ресторант, за да може да се подпуснат малко повече. Добре, благодаря ви. За финал ще кажем само, че от областната дирекция на МВР предупреждават, че се планира специализирана полицейска акция и в област Русе, като униформените ще следят освен за опазването на обществения ред, така и за спазването на закона за движение по пътищата. Затова нека преди всичко да бъдем разумни. Още веднъж честит празник и от нас.
нека наистина този празник да бъде такъв за всички и да не бъде помрачаван от каквито да било инциденти, да не се прекалява с нищо, за да може наистина да се празнува както е редно. Ако не се прекали, как се празнува? Не така сега. Не така сега. Добре, честит празник отново от всички нас, на всички бъдещи, настоящи, на най-вече бивши. Имам чувство, че много бивши студенти също така продължава да празнуват. Търсят си повод. Отиваме към Пловдив. Втори магазин с красиви изделия, изработени от хора в неравностойно положение, отвори врати там. Което ме подсеща, само да отбележим, че цялата украса в студията на БНТ е изработена от майки на деца с увреждания. И това е социалният акт, който обществената телевизия предприема, за да зад нашата украса има кауза, да не бъде просто каквато и да е. Но към Пловдив и общинското социално предприятие, което работи от няколко години, през които асортимента става все по-разнообразен, а въвлечените хора в проекта все по-добри в изработката. Къде може? Къде се намира новия магазин? Сега ще ни каже Мариела Хубинова. Здравей, Мариела! Добро утро! Творческия квартал Капана. И тук магазина има кауза, защото всъщност всички артикули, които ще видят и в следващите минути нашите зрители, са изработени от хора с увреждания, хора, които са в трудно социално положение. Както виждате, тук разнообразието е изключително голямо. Да, сега на фокус коледните артикули, това, което е с коледни мотиви, покривки за маса, също така различни декорации, но за дамите има бижута, които, разбира се, с традиционните мотиви българска шевица, не са пропуснати и феновете на футболните отбори. Всичко е изключително красиво, изключително прецизно изработено и наистина впечатлително. Тук си заслужава всеки да дойде и да избере нещо, което ще му хареса на него. Разбира се, сега най-хитовите, може би, в този момент ще са коледните сувенири. Добро утро, казваме на Ванина Костадинова, която е ръководител и директор на общинското предприятие. Здравейте! Здравейте, добро утро! Така, разраства се мрежата от магазини, защото реално това ви е втория физически магазин. Освен това, вие започнахте с продажби в онлайн платформи, така че очевидно има интерес. Как си го обяснявате всичко това? Да, наистина, ние се опитахме да изградим един съвременен тип предприятие, облечено в, разбира се, думичката социално. Но това, че някое предприятие е социално, не означава, че не трябва да има канали за дистрибуция, както се получи при нас, с онлайн магазина, от който може да си купите абсолютно всичко, което виждате в момента тук. И двата физически магазина стартирахме с този в Тримонтиум. Нашето голямо желание беше да имаме и голям хубав магазин в центъра, сърцето на град Пловдив. Той вече е факт. Ключово място е Капана. Абсолютно, това е може би най-творческия квартал на Пловдив. Някога е бил занаятчийски квартал, в който са се извършвали част от занаятите, така че този магазин е съвсем на място. Колко човека всъщност се грижат, работят по този начин, показват възможностите и способностите си, защото идеята не е просто, нали, да им се зададе някаква трудова ангажираност, но те да го правят и с удоволствие. Всички тези неща от колко души са изработени? Значи предприятието е, в него работят в момента 27 човека, 80% от които са с увреждане, значи читайте около 20 човека са сътворили всичко това. Значи ние, освен че сме известни с играчките. И тъй като времето ни притиска, нека само да покажем няколко играчки. Всъщност това е най-голямата така луксозна и хитова колекция. Покажете ни. Да, това са и наречените бутикова серия. Това е от комплекта България. Тук ще видите Александър Невски. Тук ще ви покажа античния театър. Така че нека всеки, който има желание, все още не е помислил за коледната украса или пък реши да я подмени, да заповяда тук в Пловдив, в квартал Капана. Има едни невероятни комплекти. Ето наистина това може да е вашия следващ комплект от ръчно изработени стъклени играчки, които освен това и са изрисувани с невероятни гледки места от България. Колеги, към вас. Страхотни. Мариел, страхотни, наистина. Много ти благодаря за това пряко включване, Мариела, и трябва да отбележим много красиви играчки.
призовавам всички, които могат да си закупат играчки тази година с кауза и с някаква цел, с нещо зад тях. Но толкова по тези теми. Сега отправяме вниманието си към Варна, където крадец се възползва от добротата на една жена, за да й отмъкне парите. Неприятната случка се разиграва в козметичен салон, където една от служителките била излъгана от друга жена с 100 лева. Повече подробности в репортажа на Диан Михайлов и Християн Кръстев. Катерина Велчева е професионален гримьор. В края на работния ден непозната жена влиза в козметичното и студио и отправя молба към работещите там. Влезе една много мила и любезна жена, която помоли да й развалим 50, всъщност 100 лева на 2 по 50. И през цялото време всъщност говореше, беше супер любезна и понеже съм нова в града и като цяло в салона, в който работя, през цялото време си останах с убеждението, че тази жена е клиент. Че е клиент, тя така се държеше през цялото време. Гримьорката решава да направи услуга на непознатата жена и се съгласява да й развали парите. Дадох и 2 по 50. Тя през цялото време ровеше в чантата си и говореше разни истории, че има рожден ден, че отива да си купи торта, че водила вчера сина и да му купува някаква писта за именния ден и така и така и така. И през цялото време това говорене, то разсейва, докато в един момент между нейното говорене просто взе моите пари, продължи да говори, продължи да си рови в чантата и изведнъж просто каза, че отива до колата си, за да вземе 100 лева, излезе. Непознатата дори обещава, че малко по-късно ще се запише час в студиото. Катерина Велчева и колегите останали излъгани, защото жената повече не се върнала. Питах колегата ми дали познаваме тази жена. Тя каза, че не, но докато изляза навън, тя вече беше изчезнала и аз се обърнах към 112. От полицията обясниха за БНТ, че работят по случая и издирват крадлата. Самата Катерина споделя, че в социалните мрежи има още сигнали за същата жена, която по познатата схема е лъгала и други хора. Не ми се иска да казвам тези думи, защото не ми се иска да приема, че живеем в такъв свят, но просто не трябва да имаме доверие никому и по този начин, нали, така да проявяваме доброта към непознати не винаги е добрия вариант. Просто трябва винаги да имаме едно на ум. Наказанието, което законът предвижда за подобни измами, е лишаване от свобода от 1 до 6 години. Имаме новина, уважаеми зрители. Една дългоочаквана новина за столичани. Пуснаха първата част от трансето на трамвай номер 5 в експлоатация. Трамваите вече пътуват по изцяло обновеното трасе от Съдебната палата до Бъкстон. Страхотен коледен подарък за всички столичани от Столична община. Сигурни сме, че не е случайен момента, в който откриват трамвая. Повече подробности сега от Софи Цветкова, която включваме и която всъщност проследи ремонта през неговите етапи. Софи, честито, здравей! И отговаряше на всички зрителски въпроси. Кога трамвая ще бъде пуснат? Добро утро, колеги. Да, едва ли ще е преувеличено да кажем, че столичани вероятно са във възторг от тази новина, защото и да, трамвай номер 5 тръгва по изцяло обновеното трасе. Втория етап също се очаква да започне в най-скоро време. Тук при нас е инженер Ангел Джоргов, заместник кмет по направление обществено строителство към Столична община. Добро утро, здравейте. Добро утро. Първо да си честитим, защото така тази новина със сигурност идва много приятна за столичани. На колко време ще минават трамваите? На 5 минутки, така както беше и преди ремонта. Всъщност от днес сутринта тръгва трамвая от ОХО Съдебна палата до ОХО Бъкстон. Участъка, който беше ремонтиран, така наречения етап 1, ще се движи на 5 минути, както си е стандартно. Като трамвай номер 4 ще върви по същото трасе, но ще стига до ОХОто на околовръстното шосе и трамвай номер 11, който върви по булевард Товча Купело, също ще стига до ухото на околовръстното шосе. Буквално от днес утре започва изграждането на втория етап в обособеното трасе в Княжево, всъщност от ухото на околовръстното шосе до улица Райска градина, там където трасето е обособено и сега през месеците декември и януари няма да се притеснява движението, тъй като очакваме все пак и времето да не позволява сериозно строителство, но изкупни работи и демонтаж работи позволява, така че буквално тази седмица започва изграждането и на втория етап, като за целта от днес е осигурен заместващ автобус от
от обръщалото на Княжево до булевард Бъкстон, до обръщалото на Охо Бъкстон, така че хората от Княжево да имат връзка с пуснати от днеска трамвай. Да, както беше всъщност и при първия етап на ремонт. Точно така. Тогава беше осигурен заместващ автобус от центъра до Бъкстон. Сега ще бъде осигурен за целия период на строителството от Бъкстон до Княжево. Добре, столичани ще се радват и на нови мутриси, нали така? Точно така. 13 броя нови мутриси. Те са доставени още преди 2 години. В интерес на истината се движиха по ремонтираното трасе по Каменоделска, но от днес те си тръгват тук по трасето, за което са предназначени, за да могат да осигуряват този интервал на движение. Имаше известно забавяне на ремонтните дейности тук в първия етап. Ще бъде ли санкционирана фирмата изпълнител? Ако да, колко? Да, ще бъде санкциониран, въпреки че забавянето беше по ред причини, икономическата обстановка, проблеми с доставки, наличие на доста непредвидени инженерна инфраструктура, но имаше и забава от страна на строителя и тъй като участъкът от Охо съдебна палата тук с линейния парк до обръщалото на руски паметник, което не беше всъщност част от проекта, е с отделен срок, който изтече пролетта, за който беше констатирана забава, включително и по вина на строителя, и те ще бъдат глобени с 10% от стойността на този тук участък, който е от около 10 милиона лева, т.е. от порядъка на 900 и нещо хиляди, те ще бъдат глобени, въпреки че имаше и други причини. Знаете, тази година е доста трудно да се строи с оглед на повишението на цените и други причини, но имаше и забава от страна на строителя и той ще бъде глобен за този участък. За другия участък срока все още не е изтекал, така че надяваме се, че строителя ще положи всички усилия да се справи в разумен срок. Да, но в този смисъл и предвид забавянето на първия етап, очаквате ли да има такова и за втория? Втория участък е малко по-лесен и малко по-кратък, така че с една добра организация строителство може да бъде извършено в този срок. Разбира се, зависи си от строителя. Ние, както винаги, освен че помагаме строителството да се случи по нормален начин, ако констатираме такава забава и тя е по вина на строителя, разбира се, че в договорите имаме така добри глоби, за да са стимул за работа на строителите. Да, това всъщност, доколкото знаме, е най-натоварената линия в София, така че и от съществено значение трамваите да вървят. Абсолютно. До Княжево, като върви цялата линия, около 50 000 души използват трамвая. Сега ние се надяваме, че ще почнат да го използват още повече хора, тъй като вече нови мутриси, ремонтирано трасе, това е един от най-хубавите трамваи на София. И въпреки забавянето, мисля, че се получи добре като проект. Виждате тук на това място, което беше една, така да наречем, кална точка на София. От няколко месеца столичани имат възможност да се радват на така наречения линейен парк с осветление, с велоалей, с така наречения зелен трамвай с около 1500 квадратни метра чимове. Така че получи се едно добро пространство и да го използват хората. Кратичко за финал. Имаше коментари от столичани за забележки, така не е добре изпълнени ремонтни дейности. Вие лично констатирали ли сте такива по трасето тук? Ако е констатирано нещо по време на изпълнението, то е отстранено. Разбира се, ако се появи някакъв гаранционен дефект, той се отстранява от страна на строителя, но като цяло мисля, че е нормално и виждате, и парка е съвсем приличен. Добре, благодаря ви. Ами доста е оживено тази сутрин тук на площад Македония. Виждате, трамваите не спират да минават. Столичани за Коледа получиха своя подарък. Петицата трамвай тръгна, започва и вторият етап под ремонт. Истина е, трамвай номер 5 започва вече да минава и по първи участък на трасето. Софи, много ти благодаря и за това включване и за цялото проследяване на темата през последните, май бяха години. Не знам, не помня, честно казано. Да, сега прекъсваме за секунди за реклама, след което започват разговорите в студиото. Първо на тема енергетика, след това на тема Шенген. Останете с нас. На България към Шенген. За пропуснатите шансове и новите възможности разговаряме с бившия правосъден министър Зинаида Златанова. Има ли политическа воля за борба с корупцията в новото антикорупционно законодателство? Коментар на политолога Слави Василев и на адвокат Николай Хаджигенов. Може ли таванът на цените на природния газ да изостри енергийната криза в Европа и как ще се отрази на пазара на горива? Гост е енергийният експерт Калоян Стайков.
След случаите в Великобритания, какви са симптомите на скарлатина и трябва ли да се притесняваме за фатални осложнения? Чуйте съветите на педиатъра доктор Геновева Тачева. Какъв ще бъде ефекта на наложения таван на руския петрол върху цените на горивата? У нас е основен въпрос, който пряко касае всички ни. Какво е бъдещето на рафинерията Лукойл Нефтохим и, разбира се, икономически ефект от други тавани на цени, този път на газа. Всичко това коментираме с икономиста Калян Стайков от Института по енергиен менеджмент. Здравейте! Здравейте! Господин Стайков, знаете, основният акцент на зрителите, на хората в момента е дали тези мерки ще дадат ефект върху цените на горивата, но преди да коментираме тази тема, да обясним механизма и това, което прави Европейски съюз и G7, защото знаем основният град ОПЕК по-скоро взима решения, които не са в ущърб на Русия. Да, това е така. На европейско ниво все още се обсъжда вариант за въвеждане на таван на цената. Последно Полша беше против предложените мерки, така че от 5 декември всъщност влезе ембаргото за внос на руски петрол. Предстои да видим докъде ще стигнат преговорите, тъй като знаем, Европейския съюз не е от най-бързите организации, отнема време и естествено има много различни интереси, които дърпат дебата в една или в друга посока. Идеята на самата мярка беше да се ограничат от една страна приходите на Русия и от друга страна да се успокоят малко цените за потребителите, тъй като през последните 2 години видяхме рязко увеличение, което беше в голяма степен движено именно от цени на енергийни ресурси и на горива. Но може ли с една такава административна мярка това да се случи? Още повече, че Русия заяви, че няма да допусне да се поставя таван на цени. И как изобщо това може да влезе в сила? Тавана на цените по същество е извънредна мярка, но ние се намираме и в извънредна ситуация. Това не е стандартна пазарна мярка. Естествено, когато се наложи такъв таван, се създава изкуствен недостиг на пазара, който от друга страна увеличава цените за крайните клиенти. И разбира се, не е изключено да има ответна мярка от страната, която е засегната. От едната страна едните налагат тавани, от другата страна другите казват, ми ни пък няма да ви продаваме. Това не може да бъде реакцията на Русия? Най-вероятно това ще бъде реакцията на Русия, както видяхме и по отношение на природния газ. В момента, в който през пролетта Европейския съюз обяви, че до края на годината смята да намали вноса на руски газ около 2/3, руската страна превантивно започна да намалява износа за Европейския съюз, което естествено доведе до ръст на цените. С петрола най-вероятно може да се очаква нещо подобно. И естествено големия въпрос е дали тези количества могат да бъдат заместени с алтернативни доставки от други места. И тук идва и въпроса, кого ще нарани повече този таван на цените, защото ако трябва малко данни да внесем, в момента цените на руския петрол са $65 за барел, Европейския съюз обмисля $60 таван, а отделно през годината от 2 милиона барела дневно, в момента Русия достава под 0,5 милион. Много зависи за кой пазар става въпрос. За България това като цяло едва ли ще има някакво отношение, тъй като ние дори в момента не усещаме тази отстъпка от руския петрол, тъй като той се търгува с около $20-30 отстъпка в сравнение с сорт Brent. Въпреки това, българската ситуация е малко особена, в която на практика руската компания обира цялата печалба, до потребителите нищо не стига. И в крайна сметка, дали ще бъде един или другия сорт, очевидно за нас няма голямо значение. За другите пазари вече ситуацията е различна, но както видяхме, изключение от ембаргото за внос на руски петрол има само за нашия пазарни. Ние сме една от тях, Хърватия, Унгария и някои други. Така че всички останали всъщност ще трябва да се справят трябва да осигурят алтернативни доставки. Да, но като казвате това, ние за това започваме разговора по този начин. Хората се опитват да пречупят призмата на европейските решения през собствения си джоб. Краткият отговор е не, няма да го усетят особено, така ли, в България? Най-вероятно не. От една страна, заради изключението, което България получи по отношение на вноса на руски петрол до 2024 година, за нас на практика ограниченията няма да важат, което означава, че на вътрешния пазар все още могат да се доставят преработени продукти, използвайки руски нефт. Дори и те да бъдат ограничени, в момента регионалната цена е такава, че българската цена е много близо до нея.
т.е. евентуално намаляване на работата на рафинерията в Бургас може да доведе до някакъв допълнителен внос, но той най-вероятно ще бъде на същата цена. Да поговорим именно за работата на рафинерията, предлагам и на базата на решенията, които взимат и в момента или обсъждат поне депутатите, включително и това да се вземе под контрол на държавата, включително и това какво ще се случи за тези две години, които ние си изнесахме като дерогация там. И като казахме дерогацията, защо в момента тя оперира на почти 100% руски петрол, като защото преди е било 50 на 50 години? Най-лесният отговор, защото е по-евтино. Както казах, руски петрол се търгува с огромна отстъпка. Традиционно тя не надминаваше 5 долара и то в така, рядки случаи. През последната година видяхме, че тази разлика между руския сорт и сорт бренд се увеличи първо от 5 на 10 долара. В момента, както казах, варира между 20 и 30. Просто така е по-изгодно за самата компания. Рафинерията може да използва и друг петрол. Традиционно използва някакво съотношение 60 към 40, руски към неруски петрол. Разбира се, това зависи от самите доставки. Предстои да видим точно как ще се развият тези неща. Взимането под държавен контрол е нещо, което сме обсъждали и преди, именно в условията на големите печалби, които рафинерията генерира от една страна, обаче от друга страна внася никакви данъци, тъй като печалбите се изнасят в чужбина. Такава стъпка не беше направена през предходните месеци, необяснимо защо. В момента вече се обсъжда взимане на рафинерията под държавен контрол. Това може да стане в изключителни обстоятелства и много, много зависи как точно ще бъдат написани текстовете и как точно ще се подходи към това. Какви са рисковете? Да, и стъпка в правилната посока ли, освен че е закъснила? Ако тази стъпка би довела до оптимизиране на разходите на компанията, съответно намаляване на цените, може да се мисли в тази посока. Пак казвам, това не е пазарна мярка, но ситуацията не е точно пазарна, както по отношение на доставките, така по отношение на политиката на компанията, така и по отношение на войната в Украина, така че може да се мисли в тази посока, но пак казвам, много е важно как точно се пишат текстовете, защото добре замислена мярка или идея винаги може да бъде опорочена на финала с лошо написани текстове и с грешни решения. Аз за това ви питах за рисковете, защото скептиците казват, дайте пример, когато държавата е била добър стопанин. Добре. И сега имаме пример, в който частна компания не е добър стопанин. Очевидно трябва да се намери някаква алтернатива. Очевидно тази компания през последните 10-20 години не се държи като пазарно оперираща компания и очевидно през последните две години ситуацията е изключително изострена. Въобще не може да правим сравнение с предходни години, така че такива паралели са малко пресилени според мен. Лукойл обаче обяви, че изтегли икономическа си дейност у нас, ще плаща данъци тук. Вие очаквате ли тези прогнозирани приходи от 600-700 милиона лева на година допълнително? Не. Това изглежда изключително така щедро. Освен това, това е обещание. Тоест, както днес може да обещава 6-700 милиона, така до година може да кажем и размислихме. Ситуацията вече се промени. Нямаме такива печалби, не може да внесем тези пари. Тоест, всъщност, ако сме на печалба, за да очакваме такива приходи? Те реално винаги са на печалба, просто на хартия виждаме, че тази печалба се изнася към чужбина. Това е дебат, който водим, само аз го водя поне 10 години, колеги го водят и по-дълго. Така че това не е нещо изненадващо. Въпросът е какво прави държавата в тази посока. Наскоро бяха приети промени в Закона за корпоративно облагане, които на практика облагат свръхпечалба на нещо, което няма печалба. Значи не може да вземе свръхпечалбите на компания, която традиционно декларира загуби. Така че очевидно тази добра идея на пръв поглед, затова казах много, много е важно как се пишат текстовете, добра идея на пръв поглед реално няма да доведе до никакъв резултат, защото колкото и да облагате свръх печалбата, когато нея няма, на практика нищо няма да съберете. Другата изключително голяма тема около рафинерията е износа на горива за трети страни. Смятате ли, че ако в крайна сметка държавата забрани техният износ, логиката икономическата не е ли, че цените на горивата ще паднат ударно у нас? Не, защото дори в момента има така недостатъчен капацитет при преработка на горива и естествено не знаем дали компанията няма да намали своето производство. Тоест, при равни други условия, да, би трябвало това да наводни местния пазар, но на практика компанията си променя поведението в зависимост от това как се променя средата. Така че, освен това, трябва да внесем уточнение. България не забранява износа, той е забранен по силата на регламент, който вече беше прият. Но според служебното правителство е неясно записано.
Ами тогава да се обадят, да пишете едно писмо в Брюксел, да ги пишете бе, какво сте искали, да, какво е искал автора да каже с този регламент и да се разберат в крайна сметка какво точно се случва. Нали? Този медиен диалог очевидно е излишен, освен това говорители на комисията на два пъти вече изрично подчертават, че тази дерогация не обхваща износ за, както за Европейския съюз, така и за трети страни. А оправдан ли е страхът, че ако се стигне до забрана на износа, рафинерията може да спре работа? Знаете, с това ни плашат, така да се каже. Това беше причината да се обсъди въобще идеята за това държавата да поеме контрола върху рафинерията. Ако в резултат на действието на регламента тя спре работа, съответно това създава проблем за местния пазар, тогава може да се обсъжда вече поема на контрол от страна на държавата. Затова казвам, много е важно как точно се подхожда, как се пишат текстовете, какъв е аргументът за взимане на такова решение. Защото просто ако държавата в един момент каже, ми ние ще вземем контрол, защото смятаме, че ще се справим по-добре, очевидно това е проблем. Ако обаче имаме непосредствен проблем с доставките и съответно икономическата среда и в България, и в региона, защото става въпрос за регионални пазари, тогава вече ситуацията се променя и съответно може да се обсъжда такава идея. То въпросът е изобщо тези две години за какво ще бъдат използвани две години дерогация. Дали наистина се върви към някакъв преход или просто ще се изчакат едни по-спокойни времена, малко да се поразмият политиките, които в момента се взимат. Подготви ли се рафинерията? Казахте, тя е работила и преди това. Но чухме, трябва ти една година за подготовка. За подготовка за какво една година? Въобще... Целият дебат за дерогациите тръгна по-скоро от страните, които получават петрол по тръбопроводи, които съответно нямат алтернатива за внос на нещо различно от руски петрол. И целият дебат беше оформен около това да се избегне рязък ценови шок в тези страни. България беше причислена към тях поради специфично географско положение. Да приемем, че това е така. Тоест, идеята на тази дерогация всъщност е да се запази функционирането на местния пазар, да не се стигне до рязко увеличение на цените, което така или иначе видяхме през последните години. И естествено да се даде някакъв гратисен период на тези рафинерии да си осигурят алтернативни доставки. Така че тези две години трябва да се използват точно за това. Наистина съществува и този риск, за който споменахте. Просто да кажем и да, след две години тя войната ще е минала за минала, всичко ще си е по-старо. Това вече не е така. Както за доставките на природен газ, така и за доставките на петрол. Когато един контрагент брутално нарушава условията по търговски споразумения, не се държи пазарно, съответно вие не може да разчитате на него, не може да очакваме, че след една година просто ще кажем, ми да, миналата година беше зле, ама той ще се промени. Не става. Има ли алтернатива? Има ли откъде? Има алтернативи, да. Естествено, въпросът е с какви темпове съответно добивните компании могат да увеличат добива и доставките и естествено да се изчисти логистичния проблем, който въобще не е за пренебрегване. Не е невъзможно, но естествено трябва да се помисли малко повече, защото не е едно и също да доставяте петрол от близка страна и съответно от по-далеч. Благодарим ви много за този анализ. Не остана време, разбира се, да обсъдим и тавана на цените на газа, но, както споменахте по-рано, таваните са по-скоро антипазарни мерки, които ги изисква ситуацията. Калян Стайков от Института по енергиен менеджмент. Благодаря. Продължаваме след секунди. Вече е тема Шенген и европейска политика, така че останете с нас. Въпросът за Шенген ще стои поне още няколко часа отворен, но вече сякаш сме почти сигурни в изхода от цялата тази ситуация. Има ли какво да предприемем и получаваме ли несправедливо отношение в случая? Разговаряме за пътят ни към Шенген с Зинаида Златанова, бивш вицепремиер по европейските въпроси и министър на правосъдието. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Госпожо Златанова, заложници ли сме на чуж политически дневен ред или получихме заслуженото? Как мислите? О, не, не сме заложник на чужд политически дневен ред, защото, вижте, в Европейския съюз ние сме между приятели. Ние сме между партньори, ние сме с хора, които мислят като нас, поне така би трябвало да бъде. И ние сме там с хора, които имаме
изключително голям общ интерес на всичките 27 държави членки. Така че аз съм убедена, че нашите партньори ни желаят всичко най-хубаво и най-добро да се случва в наша страна, точно както ние искаме и както ние го пожелаваме на тях. Така че тук не може да говорим за някаква несправедливост от страна на чужди държави или чужди държавници. Както казваше на времето царя, нека си гледаме себе си преди всичко, пък, нали, после да гледаме другите. Така че аз мисля, че това решение, което предстои да се вземе, сега ще видим точно какво е, защото то не е съвсем сигурно какво точно решение ще бъде взето. Има няколко варианта, но при всички положения то няма да е неочаквано за хората, които наблюдават нещата отблизо. Но има ли няколко много съществени и сериозни различия в, как кажа, европейското говорене? Темата Шенген върви ръка за ръка с темата за нелегалните мигранти в Европа и начина, по който те се разпределят, така да се изразим, в страните. Знаем и нашите евродепутати, битката, която водят те, е задълбочаквания механизъм за релокация. За начина, по който в крайна сметка не само страните, които са външна граница на Европейския съюз, трябва да поемат своята отговорност по Дъблинското споразумение, но наистина и другите страни също да поемат своята отговорност, не само финансирайки. И точно мигрантите сега са аргумента за Шенген. Ами България не се справила с тази миграция. Кога Австрия или пък Нидерландия реши, че само единствено ангажимент на България е да пази външна граница на Европейския съюз? О, не. Това е аргумент предимно на Австрия и той не е отправен точно към България. Не. Той е много по-сериозен. Дори в последните дни в Австрия има много горещ вътрешно политически дебат на тема миграция. И той обхваща България само един елемент и западно-балканския път, западно-балканското трасе на придвижване на мигрантите. Т.е. тук не е само България заложена. И в Австрия се коментира това, че първо, огромното количество мигранти всъщност приключват пътя си в Австрия. Тоест, ние чак толкова мигранти не държим, даже никакви почти. 75 хиляди, май казаха. Точно така. 75 хиляди са нерегистрираните мигранти за една година, които са дошли в Австрия като крайна точка на своето предвижване. Какво значи това? Че те са влязли от някоя от външните граници на Европейския съюз, вероятно, тъй като са дошли по западно-балканския път България или Гърция, където не са били регистрирани изобщо. Тоест 75 000 мигранта са се придвижвали по нашата територия, влязли са, придвижвали са се и са излязли абсолютно незабелязани, след като не са регистрирани от нашите власти. Да, също това стои и като говорим за изпълнение на технически изисквания за Шенген, това е между прочим едно от изискванията на шенгенското законодателство, тези мигранти да бъдат регистрирани. Така че тук също, нали, трябва да се внимава с много сериозната декларации, нали, така, и шумни, защото някои неща не са точно така, но това са детайли. Това са детайли. Като но цяло... важни детайли, когато говорим за Шенген, особено точно да спомени Frontex, нали, тя беше създадена точно като така голямата армия, да наречем. Ами вижте, България има възможност да покани Frontex да провежда съвместна операция тук по охрана на границите. Аз не знам такава покана да оправя. Обаче интерес от това, защото знаем политиката на Frontex. Те по принцип се отзовават много. Знаете ли, смисъл, кога е станало това? Това е много важно. Ако Frontex са отказали на България съвместна охрана на българската граница, това е много сериозно. Аз лично не съм чула да има такава покана, но ако има, ще е интересно да се попита защо Frontex са отказали. Значи те смятат, може би, че тогава че това... Че ние се справяме, може би. Че ние се справяме. Така че, да, това е много любопитен. Та може да излезе интересна история от него. Но, госпожо Златанова, има ли наистина интерес от съвместни операции с Frontex? Защото знаем, че техният интерес е именно това да бъдат, така да се каже, прибирани имигрантите, регистрирани, докато ние сякаш се по-скоро се целим да ограничим потока. Да ги спираме на границата. Вижте, няма как, защото регистрирането на мигрантите, когато вече са влязли, това е задължение по шенгенското законодателство. Тоест няма как да го избегнете и да кажете, не, аз това няма да го изпълнявам, защото на мен ми е по-изгодно. Нали? Аз разбирам, че ние много се гордеем с това, че те не остават на наша територия, така че се придвижат към Западна Европа. В този смисъл релокацията за нас не играе особена роля. Тя по-скоро е важна за държави като Австрия, които са крайна точка за пристигане на тези мигранти. И между впрочем, Европейската комисия предложила реформа в политиката за убежище на Европейския съюз, която Унгария блокира. И то го блокира вече дълго време. Тоест, разбирате ли, това, нали, нека пак да кажа, България си има своите недостатъци, своите проблеми, заради които
Все още не сме в Шенген, но не е само България проблема и не е само в България, нали, точката на конфликт. Като цяло мигрантската политика е много конфликтна политика за всички. Извън мигрантската тема обаче, другото, което отново ни беше посочено, е върховенството на закона. И ако говорихме за противоречията до момента, означава ли, че 25 страни казват ми, нямате проблем с върховенството на закона, проблем с върховенството на закона вижда само Нидерландия и до някъде Австрия? Вижте, Нидерландия е една от страните, които се славят с така най-висок стандарт в разбиранията си, що е то правова държава и върховенство на закона. Това е всеизвестно. Нали? Това е нещо, което не подлагаме на съмнение. Така че също не е очудващо, че точно Нидерландия може би иска да види своите стандарти за върховенство на закона и в България, в което няма нищо лошо. Но вижте, има нещо друго. България в Европа вече около повече от 1300 години, а Европа помни дълго. Европа помни дълго. Това ми се струва, че много политици, колеги, които работят в дипломацията, го забравят. Европа помни дълго. Тоест, върховенството на закона не е нещо, което ти установяваш в понеделник и в петък го докладваш, че вече е установено и завинаги съществува. Така че опасяваме, че много проблеми в годините назад и не толкова отдавна, много скандали, които са намерили отзвук в Европа, в европейската преса, намират своя, как да кажа, правят почвата толкова нестабилно за нас. Казвате така, че правим скандалите си твърде шумни, че те минават през дипломатическите канали, корупция, сега те, произвол? Това го има, но те до някъде са обективно, как да кажа, за самите нас дори скандални, като българи. Пък ние нямаме чак нидерландските критерии за върховенство на закона, но включително това, тази склонност на всеки, който е в опозиция, да критикува, че това са най-корумпираните управляващи в Европа, че това са че най-лошо се управляват европейските средства. Знаете тази любима фраза, ма на тях им ги спират, пък на нас не ги пускат. Нали, тези неща, това е нещо, което отеква и не се забравя бързо. Затова казвам, че Европа помни дълго. Помни дълго и ще продължава да помни дълго, за зло ли за добро. Като намесихме вече и политиците и тяхната риторика, в момента, знаете, има предложения за това да се действа реципрочно спрямо Нидерландия и Австрия. Има ли какво да предприемаме? Имаме ли инструменти и нещо, което да изтъргуваме, така да се каже? Не, аз мисля, че това предложение е потъна. Мисля, че това излезе преди около 2 дни и от тогава не сме чули нищо повече за това, нито какви мерки ще се предприемат. Мисля, че правителството разбра, че направи така емоционална реакция, която не е съвсем, пак казвам, между приятели. Вчера вътрешния министър сам направи едно уточнение, че не говори по принцип на всичко да казвам, не, но определени теми по определени законодателства да се замислиме малко повече. Принципно България следва да защитава националния си интерес, както го правят всички. При всякакви преговори, за всякакво законодателство и това не е наказателна или ответна мярка. Това трябва да е задължение на нашето правителство да го прави всеки път, да консултира бизнеса, да консултира заинтересованите страни, обществото. Много малко се знае всъщност за това какво България договаря в Брюксел. Не сте ли съгласни? Много малко се знае. Почти, нали, ако не е Шенген, и слава Богу, между другото, че тази тема стана толкова публична последните седмици. Аз съм страшно доволна от това. Ето, защо? Защо? Защото говорим по европейски теми. Не се говореше така обаче, от време на време. Засилва скептицизма към Европейския съюз? Вижте, скептицизма се засилва от липсата на информация. И от липсата на дебат, от липсата на професионално говорене. Когато се прави пропаганда, която е злоумишлена наистина от наши противници, всички знаем за кого говорим, пък и не само, но това е много по-вредно, отколкото този тип открити дебати, които имаме и поздравявам медиите за това. Защото вие сте средата, в която се развива този дебат и няма как да ни чуят хората. Така че това е добре. На полето на Шенген, тъй като вървим в пакет с Румъния, една от тезите, които чухме, беше, че може да ни разделят. И всъщност Хърватия и Румъния да бъдат приети в Шенген, България не. Това сега, понеже днес, утре трябва да се вземе това решение, какво ще бъде според вас? Вижте, къде Румъния ни изпревари, ако ни изпревари? Сега, има няколко варианта за решението. Като цяло Европа е известна с това, че умее да взима решения в последния момент и то да ги взима така, че
са доволни всички участници по един или друг начин. Нали? Брюкселския фолклор говори, че всички са еднакво недоволни, решението е справедливо. Така че има няколко варианта. И те са в много широк диапазон. Може да приемат всичките три държави. Днес още има такъв шанс, са българско време. Да, включително аз не изключвам и този шанс. Може да не приемат нито една. Макар, че Хърватия изглежда много сигурен кандидат за приемане. Нали? Трябва да го кажем. Но всичко е възможно. Може да се направи гласуване не в пакет за България и Румъния, защото вчера румънският министър е заявил, че ще иска отделно гласуване за Румъния. Тъй като в момента България и Румъния ще се гласуват в пакет, поне това е решението, а Хърватия ще се гласува отделно. И ето това не се е ли раздор в крайна сметка? Той каза, че ще поиска отделно решение. Ами човекът си пази национални интерес. Нали сега какво да го видяваме? Отделно решение. Отделно... Възможно е да се отложи решението и за трите държави. Възможно е да се отложи за две или само за едната. Нали? Тоест много неща са възможни. Тук ще е много интересно наблюдаваме как точно ще решат този така философски до някаква степен въпрос във Брюксел. В варианта, в който обаче гласуват Румъния отделно и я приемат в Шенген, какво означава това за България? И чисто сега... технически дори, ако погледнем. Технически... Може ли река Дунав да бъде някаква граница? Да, много коментатори повтарят, че значи, река Дунав си е външна граница по принцип. Всяка река е външна граница, това е много важно. А проблема е зелената граница, която е сухоземната между нас и Румъния. Тя, да, разбира се, е предвидена да бъде вътрешна граница. Още от самото начало, когато сме започнали преговори за присъединяване, тъй като се предполагало, че ще влезем заедно. Да, действително, ако тя стане външна граница, трябва да се преоборудва, което е скъпо, да се самата гранична инфраструктура да се поправя, но това е въпрос на пари, както се казва. Така или иначе, ако може да се избегне, много по-добре. Спор няма за това. Но ще видим, ще видим. На Австрия мнението е доста твърдо до вчера, поне че и Румъния не трябва да влиза. И пак казвам, по причини, че те като цяло поставят под съмнение и Шенген като законодателство, защото те твърдят, че той не работи. Но тогава защо пък приемат? Хърватия се пита в задачата, тъй като след като не работи, пък не приемат само България и Румъния. И имат големи забележки по системата на убежище и миграция в Европейския съюз. И пак казвам, има и вътрешно-политически много сериозни спорове. И какво ще се промени до година? Защото нали такъв срок чухме. Сега не става, каза Марк Рюте, до година. Ще минете изборите в Нидерландия. А без да съм лош пророк, Марк Рюте е доста отдавна премиер и няколко пъти го е казвал. Това с до година. Та, не знам, дано да успеем за тази една година да направим реформи. Това е основното, което дипломацията си свърши работата, докъдето можа. Евродепутатите ни, особено тези от групата на социалисти и демократите, свършиха огромна работа. Наистина цялата фракция, цялата група в Европарламент на социалисти и демократи без изключение е за. Но решението е в София. И за реформите обаче, госпожо Златанова, трябва политическа визия, така да се каже, в политическия елит. Вие виждате ли ги единодушни по тази тема? Коментирахме преди малко, че взаимно с обвиненията си ние си вредим сами. Вижте, реформите, които трябва да се случат в областта на сигурността и правосъдието и вътрешните работи, те са, аз мисля, малко или много ясни какви трябва да са сега. Това, че се опитаме да ги отложим, пък като ги отложим да ни забравят, но това са неща, които не са ни носили успех никога при преговорите. Аз съм в основния екип още от самото начало, когато България влизаше в Европейския съюз. Винаги успех е носил подхода да признаеш проблема, че го има. Тоест, трябва всички, първото, което трябва да се съгласят и да постигнат консенсус политическите сили, да признаят точно какъв е проблема и след това да намерят решение. Няма как иначе. Няма благодарим как. Ви много, за този коментар в нашето предаване, госпожо Златанова. Новините следват сега, а веднага след това, така иначе заговорихме вече за политика, с Слави Василев и адвокат Николай Хаджигенов. Продължаваме темата. Има ли политическа воля за борба с корупцията в новото антикорупционно законодателство? Коментар на политолога Слави Василев и на адвокат Николай Хаджигенов. След случаите в Великобритания, какви са симптомите на скарлатина и трябва ли да се притесняваме за фатални осложнения? Чуйте съветите на педиатъра доктор Геновева Тачева.
Здравейте отново. Продължаваме с фокус към политическата сцена и към правната комисия и това, което тя приема. Знаете, изборния кодекс беше на фокус и беше важен приоритет, но вече говорим и за антикорупционното законодателство. Ще погледнем, разбира се, и към ходовете пред президента Румен Радев. Всичко това коментираме с нашите гости. Слави Василев и адвокат Николай Хаджигенов. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Тема, важните теми на вчерашния ден е въпросният законопроект за противодействие на корупцията, но не смятате ли, че само си говорим за преследване на корупцията по високите етажи на властта? Вие виждате ли реални резултати вече няколко години, когато това е основна тема? Сега повече резултати ли ще има също така? Това е любимата тема на много политици в преследването на корупцията. Разбира се, тя докара между другото немалко политици на власт. За съжаление, аз не смятам, че има кой знае какви резултати от вчерашния ден. Да напомням, че бяха приети два законопроекта. Те двата са различни. Единия на Продължаваме промяната, другия на Министерски съвет. И ако човек вникне в детайлите, ще види, че ще успее да забележи къде реално е по-голямото желание за борба с корупцията. Къде го виждате вие? В Министерския съвет. Тъй като законът на Министерския съвет предвижда членовете на тази антикорупционна комисия да не са избирани само от мнозинството в Народното събрание, защото знаете, че ако едно мнозинство се избира неговите членове в неговия орган, който бори антикорупцията, естествено, че съвсем логично човек да предполага, че те ще преследват не самите министри, не самите хора, които управляват това мнозинство, а хората, които са вън него, т.е. опозицията и други неудобни. А в проекто законът на Министерския съвет, петте члена на антикорупционната комисия са избирани и от парламентарното мнозинство, и Висшия административен съд апелативния съд и от администрация на президента. Тоест там съставът гарантира едно многообразие на интересите, които са представени в този орган. И от там бих заключил, че по-скоро по-сериозната воля за борба с корупцията от законодателството на Министерския съвет. Освен това различие, господин Хаджигенов, има едно друго също съществено, че в проекто закона на Продължаваме промяната, комисията се разделя на две, докато в Министерския съвет предложението не е точно такова. Сега, аз лично бих се върнал в самото начало. Има ли политическа воля и за какво? Политическа воля за овладяване на борбата с корупцията, т.е. някой да държи бухалката и да бие с нея, което трябва, има. Тук нататък воля за реална борба с корупцията няма, защото корупцията варира от 20 лева на катаджията до храстите, до тази в Министерски съвет. Или може би дори в президентството и съдилищата и на всякъде друга. Тоест това е корупцията. Борбата с корупцията не е само КОНПИ. Борбата с корупцията е прокуратура, борбата с корупцията е МВР, борбата с корупцията е всички комисии, контролни органи, хазарт, корупция, каквото същете. Се хванете, дискриминация, ако щете. Всяко едно нещо. Това е борба с корупцията. Значи тия половинчати мерки са жалка история. В предното събрание имаше читав проект, който дори не беше внесен. Тези двата проекта са една никаква компилация, а нито един от тях не става. Защо? Съгласен съм, че с проекта на Министерството на правосъдието, нищо, че е внесен от Министерски съвет, той е проект на Министерството на правосъдието. Смислената му част е това, което казва Слави Василев. Но по тази схема се избират повечето комисии у нас, по същата схема е избран и Конституционния съд. И нека се вгледаме сега в Конституционния съд. Как и той добре ли работи последните два мандата, три мандата? Не, нали? Тоест, това изначално тази схема не е непременно лоша. Схемата не е непременно лоша, но по специфични причини тя не работи достатъчно добре. Второ, в проектите има една огромна злина, разследващ орган. Това е създаването на нов спец. А ние това вече го ядахме, 10 години при това. Това трябва да се борави изключително внимателно и по възможност не трябва да се прави. Аз имам един конкретен въпрос. Защо по дяволите са им разследващи функциите на КОНПИ? Защо? Какво им пречите да вършат това, за което са създадени, защо са им разследващи функции? И те нямат отговор на този въпрос. Никой няма отговор на този въпрос. Аз имам обаче. Защото това е инструмент за натиск. Е, това е. И това е спец. И това е изключително вредно и опасно. Нещо друго прави впечатление. Така ли? Да, всъщност, защото виждам, че имате реакция. Не, това, което казва адвокат Хаджигенов, е така. Но разследваща функция не може да бъде... Не може да бъде друга, да напомним, че Комисията за противодействие за борба с корупцията по високите етажи на властта, каквото е наименованието на органа, не може да прави друго, освен да разследва, защото конституционно няма как да се измени или да се премести функцията на прокуратурата другаде. Тоест максимумът... Защото трябва да местим, извинявайте. НАП разследват ли? Работата на НАП не е да разследва. Справят ли се НАП с нещата, които правят? Че за да се бори корупцията, въпросът е така е, но за да се пребори корупцията, трябва да мине през съд.
Няма как, така, да. Няма как да мине едно дело, едно дело да стигне до съда, особено в наказателния кодекс, ако няма прокурор, който да се задейства. Е така. И, тоест да прескочим прокуратурата. И се връщам обратно на това, което казвам аз, че това е спец. За да прескочим правосъдието, трябва да прескочим някой, защото не е удобен. Съгласен съм. Прокуратурата в момента не работи, Гешев е крайно вреден. Съгласен съм с това. Тук няма спор. Ма дайте да го прескочим. Прескачайки това, ние прескачваме цялото правосъдие. Ми не е това начина. Разделението на комисията на две е окей. Но разследващите функции са изключително злина. И това сигурност трябва да се знае и това не трябва да се допуска. Между другото, това беше една от критиките, че Министерски съвет се опитва в предишното, което казвате, законодателството, което други не влезе. Там беше по-очевидно, съгласен. Се опитва да си направи собствена прокуратура. Категорично. Инструмент за натиск, да бъдем сравнително учтиви, защото е твърде рано сутринта. Но това е спец, понеже това, което имаме, не работи в конкретен интерес, т.е. не можем да смачкаме политически, икономически и прочие противници, борейки се с корупцията или с друга висша цел. Всъщност спеца беше създаден също с добри намерения, нали? И стигнахме до деветия кръг на ада. Така че с това трябва да се борави изключително внимателно. Затова настояваме за правосъдие, затова аз бях противник на ареста на Борисов и на всички други незаконни действия. Нещата трябва да се правят правилно, законосъобразно, за да има смисъл. Иначе, що да правим това? Дайте фанем да ги бесим направо по площадите. Ще ликвидираме корупцията без проблем. В Китай още ги стрелят. Как е? Справиха ли се с корупцията? Крум режеше ръце и глави. Да. И до ден днешен у нас се краде. Тоест, явно не е това. Господин Василев. Не, аз нямам какво да добавя по темата. Да, добре, тогава да обърнем внимание нещо друго интересно, което се коментира. Как така да бъде разследван държавния глава и защо? Президента. Защо не? Какви правомощи има той и какво би могло да направи, че да бъде разследван? Всичко. Тук. Извинявайте за секунда само. Значи всеки един президент, както и всеки един овластен човек, има възможност да бъде корумпиран. Т.е. да осребри мандата си, да го кажем така. И той трябва да бъде контролиран някак, именно по тези съображения. Отделно Конституцията дори в момента предвижда възможност за участие на, конкретно, защото стана дума за президент, за предателство и така нататък. Сега това са хипотези, датиращи от далечни времена, които са изцяло теоретични постановки. Няма изпълнителна функция, законодателна такава, нали? Да, няма значение. Това не означава, че не може да бъде корумпиран. И това не важи само за президента. Това важи за всеки един, който има макар и минимални властови функции. Вчера правосъдния министър обаче цитира едно решение на Конституционния съд по питане на главния прокурор, що се отнася до президента, господин Василев. Аз съм съгласен с адвокат Хаджигенов, че всеки трябва да бъде подложен на някакъв контрол, от който той не влияе, не въздейства. Именно това е функцията на многото органи в проектозакона на Крум Зарков. Но президентът не може да бъде включен като обект, както искаха продължаваме промяната на разследване на този орган, по простата причина, че Конституцията него го предпазва специално. Има и решение на Конституционния съд, както казахте вие. Тоест, няма смисъл да правим нещо, което е противоконституционно в Народното събрание. И това, уважаемите господа, в продължаваме промяната, е време да научат тая Конституция, за да разберат, че това няма как да мине, иначе самия замисъл и президентът да бъде разследван, никой не е против него. Аз съм съгласен, всеки един, който има някаква власт, виждаме, че ние, че президента в момента има власт. Има положение тя и тази на Министерския съвет, когато кабинетът е редовен и тя е безконтролна. Това имах предвид и аз. Нали? Служебното правителство е абсолютно безконтролно. Не почива на събранието? Не ме чухте правилно. Тя и властта на редовния служебен кабинет, който си има мнозинство, също е безконтролна. На редовния кабинет. Властта на Кирил Петков, да не объркаме понятията. Властта на Бойко Борисов беше и тя безконтролна. Защото ако си въобразяваме, че парламентът, мнозинството на премиера упражнява някакъв контрол над самия премиер, е също толкова абсурдно да си представяме, че тая комисия, която мнозинството назначава органите на нейното управление, ще разследват редовния министър-председател. Какво означава обаче безконтролна власт на президента, господин Хаджигенов? Именно това. Президентът в момента е в ситуация, в която прави каквото си реши. И това не е под контрол никому. Нито за законосъобразност, нито политически, моля. Има механизми, има парламент. Какви? Той има право на вето. Парламента може да го избегне. Има същите механизми, ако ми позволите, каквито се контролират един редовен кабинет. Има прокуратура, нали, има органи, които разследват. Прокуратура няма. Така че не е вчера разбрах, че Явор Божаков са му отказали документи. Той е народен представител. Отказали са му документи от министерство и сега той трябва да се направи на Майя Манолова да отиде в министерство да си ги вземе лично, нали? Което е цирк вече. Толкова по въпроса с, нали... Да, теоретично подлежи на контрол, на практика не.
Ами да съставят редовен кабинет тогава, биха казали някой, като не иска толкова дълго президента да управлява през служебни кабинети. Защото предишния път, нали, насилно направихме правителство, свършихме го като кучето на нивата. Тогава сте служебни кабинети ли? Не е добро решението, съгласен съм. Но е по-добро от кабинет на всяка цена, защото ако противопоставим сегашните криви съдебни кабинети на предишното редовно правителство на всяка цена, няма кой знае каква разлика, нали? Смислена. Искам да ви кажа, че служебните кабинети, особено когато са под контрола и под политическата отговорност на едно лице, каквито са служебните кабинети, те много често вършат много по-добра работа, отколкото редовните кабинети. И настоящия кабинет на Галабдоев само го доказва, разбира се. Ще чуя с удоволствие адвокат Хаджигенов да ми възрази, но така или иначе, въпросът за контрола, въпросът за отговорността и когато казваме, че един служебен кабинет е безотговорен, то е абсолютен нонсенс от политологична гледна точка. Казвате, защото... че отговорността е на президента ли? Точно така. Президентът е пряко избран от народа. Той носи отговорност и само ако ми позволите как? В демократичните президентски режими, там, където президентът носи отговорността, какъвто, например, Съединените щати, надявам се, няма да се отречете от тази държава, адвокат Хаджигенов, там кой носи кабинетът на президента, под чий контрол е? Под никой. Под контрола на Конгреса. Оп. Нали? Значи също си има контрол. Защото той при нас има парламентарен контрол. Ако беше толкова красиво, не също. Ако беше толкова красиво, Тръмп щеше да е диктатор, нали? Аз съм съгласен. А Конгреса не му позволи. Ама точно така, адвокат Хаджигенов. Значи е въпрос на финна настройка. Съмяваме вакуум тротуар. Имаме истинска демокрация, работещи правосъдни демократични системи и имаме някаква България, в която никой нищо не работи, освен корупцията, която работи великолепно. Добре, значи съгласете, че безконтролния режим на управление е също толкова меродавен за служебния кабинет, колкото за редовния. Ми не е също. Редовният кабинет се контролира от правителството. Колко ефективно е друга тема? Не, редовният кабинет не е... Народното събрание, извинявайте. Е, добре. Лапсус направих. Значи, как се контролира от неговото мнозинство? Това е хубав въпрос. Значи Бойко Борисов превърна Народното събрание в гумен печат на собствените си амбиции. Кирил Петков беше същата работа. Вие много добре го знаете. Същото не беше. Приличаше, защото те решиха, че ще се борят с Бойко Борисов по същия начин. Което няма как да правиш едни същи глупости, да настъпваш една и същата мутика и да се бори с противници. Той Борисов така се бори с неговите си противници. Добре, за да върнем малко разговор към това, което виждаме и като престрелка или в Народното събрание, но и през медиите. Впрочем, адвокат Хаджигенов, вие пошегувахте ли се с един статус в Фейсбук, като му писахте, че какво ли не сте сваляли, та един президент ли няма да свалите в контекста на изборния кодекс? Съвсем бях сериозен. Значи, независимо от мнението на Слави Василев, президентът не носи никаква отговорност. Нека да бъдем достатъчно откровени. Единствената отговорност, която трябва да носи, е да бъде свален. Това е възможност. И никой не трябва в една демократична държава, не трябва да си мисли, че не може да бъде свален. Значи тази процедура, колко работеща тема на друг разговор, защото ето стигаме обратно до. Аз защо ви казвам, че съставянето на този род микснати комисии, все едно какви, не е достатъчно добра, пример с Конституционния съд. Защото сега си представете, в момента има мнозинство президента да бъде импичнат. Окей. И това свърши къде? В Конституционния съд. И всичко свърши. Теоретизираме в момента. Защо всичко? Защото този Конституционен съд е създаден така. Вътре има хора на Борисов, нямаме илюзии, има хора на сегашния президент, част от които са читави, в интерес на истината, имам предвид, професионално са много читави. А въпреки всичко, този Конституционен съд няма да допусне да бъде импичнат президента, освен ако не изведе някой на жълтите павета. Освен ако има някакви доказателства, нарушава на Конституция и така нататък. Нека да го видим това. Нека да го видим. Обаче, защо? Това е теоретично. Вижте, президента може да бъде свален по друг начин. Ако се стигне до там, разбира се. Защо повдигате тази тема? Аз ви питах за изборния кодекс специално. След това пък се доразвиха отношенията президент, продължава промяната. Знаете ли, мога ли аз да ви кажа, защото всеки един политик, който има нужда да се почувства добре, бие по президента, защото това му дава карт-бланш да се издигне в очите на някои или хора. Или бие по тези, които не вършат никаква работа. И това е модус операнди на продължаваме промяната. Ако сте забелязали, те напоследък имат доста остри отношения с президента. Що? Защото иначе ще ги забравят. Не, те попитаха, когато президента излезе с вдигнатия юмрук и каза мутри вън, къде са мутрите сега? Въобще ли ни префразирам? Добре, аз мога да върна въпроса. Къде ги виждат мутрите в служебния кабинет? Този служебен кабинет направи повече за България в няколко месеца, отколкото правителството на Бойко Борисов доста дълго време. Да не говорим, не го сравнявам с Кирил Петков, защото той не успя да направи нищо, успя да разбърка доста голяма каша.
която сега още е трудно да се оправи. Но Борисов коропираха чудесно. В смисъл, те работиха изключително добре в тази област, нали? Ще се въздържа да знам такъв въпрос, дали това прави за сегашното служебно правителство. Не, то прави много неща. По проекто закон, от който ние коментирахме на Крум Зарков, и проекто законите на Министерския съвет. Оставете служебното правителство на мира. На Крум Зарков е министър. Така, да. Крум Зарков е министър на служебния кабинет. Ма Крум Зарков не го е бродирал лично този закон. При цялото ми уважение към Крум Зарков, който не е нали, Министерството на Крум Зарков е свършил тази работа. Той е част от служебния кабинет. То ще бъде такова и след Крум Зарков. Това е кабинетът, под чиято отговорност е Румен Радев. И той свърши много повече работа, отколкото много други кабинети. Вие бяхте с Румен Радев тогава на площада, ако се върне малко. На площада преди Румен Радев и не заради него, а отново заради тази митична, почти от никого не разбрана дума правосъдие и демокрация. Какво се промени, ако се е променило нещо тогава? И у кого се промени? О, президентската институция и президента или се промени нещо в така наречените партии на протеста, на промяната? И това с партиите на протеста е много смешно. От партиите на протеста не бяха на протеста. Добре, или на промяната. Президента каза, такива. Те излагаха надеждата на хората за промяна. И знаете ли, надеждите за промяна не бяха само в партия на промяната. Те се кръстиха така, защото звучеше готино. И защото така успяха да обединят част от надеждите на хората. А президента направи също между другото. Той също излага надеждите на хората. Някак си не се получи. По всевъзможен начин. Добре, кажете един. Украина? Давам пример. Дайте да сега да се върнем за Украина и за Путин. Това е точно надеждите на хората са там. Така. Хаджигенов. Дайте сериозно да говорим. Говорим. По какъв начин президентът е излагал надеждите на хората? Любопитваме да го чуем. Какво е направил президента за хората? Нищо. Има служебен отговор пък веднага. Има служебен кабинет, който върши. Виждате, служебен кабинет, така. Не, точно този служебен кабинет върши работа, господин Хаджигенов. Оставете ме да се опитам да отговоря. Обстоятелството, че те се борят да предложат на Народното събрание законопроекти, които са необходими, за да се приеме плана за възстановяване и да дойдат парите в България, е отчетен не само успех, ами и обстоятелство. Да остане и това да не бяха направили просто. Добре, значи... Хубава ретроспекция, да си спомни някои неща. Но така или иначе всички тези реплики идват в момента, в който вече се водят реалните преговори, ако до момента са били неформални, за състав на кабинет. Ето днес има среща кандидата премиера професор Габровски с определени политически партии. Ще повлия ли всичко това на този преговорен процес? Ще има ли правителство или няма да има правителство и то при първи мандат? Няма да има правителство, не само с първи мандат, и втори мандат няма да има. Почти 100% сигурно и с третия мандат няма да има. При това го дъвчим вече 6 месец. Не от сега. Така че тук няма да. Кой е виновен за това? Кой е виновен за това? Всички. С мен начело. Защо? Всички са виновни. И защото цялата конструкция е грешна. Това го дъвчим втора година вече. Цялата конструкция е грешна. Трябва обединение в името на една обща цел, за да станат нещата както трябва. За да има смислена надежда. Нещо ново, нещо, което да работи. А не ние ще променим не знам си какво си. Ние надеждите на хората. Ние не знам си какво си. Тоест, също като по времето на Леко. Един я прокарва ток, другия пуска трамвай. И 100 години по-късно все така сме на неразораната нива. Значи не е това. Не е това. И това няма да сработи. Финални думи от вас, господин Василев. Виждали как знаете, че стигнем до промяна на системата. То просто улицата е задънена. Ако не стигнем до промяна на системата, ще си говорим за служебни кабинети, отговорност. Добре, значи нека да видим дали ще е така. Аз точно съм ням. Провала на политиците трябва да го заменим с промяна на системата. Не, просто трябва да сменим политиците. Ами ние ги сменихме, и нищо не стана. Да, защото в политиката влизат хора, за да правят кариера, или влизат хора, които нямат обществена, политическа, професионална биография. Тоест хора, които никога не са направили от нищо нещо. И изведнъж влизат в политиката си, дето ще направят нещо голямо. Той има такова текучество на кадри, че аз не знам вече откъде може да намерим нови министри. С тия темпове след 2 месеца сте вие наред. Почти. Айде след няколко години. Добре, с усмивка завършваме този разговор. То вече не знам, наистина стана... Смяна на системата. Добре. Смениме демокрацията с диктатура. Между другото, може ли да се направи един референдум по темата с предстоящите избори, ако има такива предсрочни, един референдум да се пусне за системата? Ами аз смятам, че референдум, че е добре да се допитаме до хората и то така да се зададе въпроса, че да може ясно да мога да го осмисля, защото това е сложно.
Промяна на системата не е понятие, което е достъпно за повечето хора. То не е достъпно и за политиците. Не може да се взима емоционално решение за това. Добре. И понеже не е достъпно, ще ги оставим ти, дето не разбират за какво става да взимат те решения. Това е чудесна идея. Просто супер, много ми харесва. Сега ще върнем нашите зрители малко с поглед към предстоящите празници, ви предлагам. Аз опитваме се да ги изкараме от злободневието, както казваме в последните няколко часа. Гласувайте в анкетата, ни питаме дали сте си планирали зимната ваканция, защото за това ще говорим след малко. И така, днешната анкета в предаването ни, която породи все пак и някои негативни коментари, е дали вече сте планирали своите коледни... Не мога да повярвам, че има негативни коментари за този въпрос. За всички други можех да си го промея, но за това защо питаме това? Ами защото също идват хубави празници, уважаеми зрители. Да. Защо да не почиваме? Да, Христина го преживява тежко. Но сега, сериозно по темата. 80% от зрителите на денят започва все още споделя, че не са планирали своята зимна ваканция. Това може да означава много неща, че просто ще протече по обичайния начин, че нямат средства или други. Но темата е по-широка, тъй като днес е и 8 декември. Честитим отново на всички студенти, а тук сме поканили за разговор на тема студентския празник и ситуацията в туризма и предстоящия зимен сезон. Константин Занков от Института за оценки и анализи в туризма. Здравейте. Здравейте, добро утро. Да започнем от актуалния, от това, което е днес празникът на студентите. Важен ли е, доколко е важен този ден за бранша? Знаем, че не са толкова платежоспособни студентите, но бележат ли се печалби? Ами, не всичко е печалби, нали, в туризма. Все пак сме бизнес на гостоприемството. 8 декември винаги е бил символичен за отварянето на зимния сезон. Така че определено е ключов и е важен, защото това е една добра възможност. Хотелиерите основно по ски курортите, съответно вече да отворят базите си, да тренират екипа си и съответно вече да покажат една готовност за предстоящия активен зимен сезон. Колко е една празнична вечеря днес? Средна цена, ни кажете. Ами като икономист ви отговоря, наистина много зависи в коя дестинация, нали, някой празнува, да и кажем, Банско, хайде да кажем, нали сме в... Всички са в Банско. Да, в момента... Да, Банско винаги е бил хита, от една точка заради забавления, дискотеки, активности, много хотели. А така че средна цена, може да кажем, около 60 на лева, а съответно за хубава празнична вечеря. С куверт и всичко по реда си. С куверт, говорим само за куверт. А вече, да. Нали, да, и с някаква програма, обикновено диджей, при някои случаи по-скъпите куверти имат и изпълнители. Важен въпрос от страна на хотелиерите и ресторантьорите. Правят ли студентите злоуми? Има ли оплаквания или стават по-културни с времето? Ами има. Както, нали, ако питате, да кажем, хотелиерите, които приемат ученически групи, има ли съответно също проблеми по стаите? Има. Това си е практика. Стават по-културни. Нали, може да кажем една хубава положителна тенденция. По света виждаме, че масово хотелиерите съответно взимат депозити при настанявания. Когато пътуваме, не и от студенти, по принцип, нали, ни блокират обикновено сума от кредитна карта или нещо друго. В България няма тази практика, не се приема добре. Така че малко е руска рулетка на каква студентска група ще попаднеш. Аз съм друго мнение, говорим за висшисти умни хора. Те се държат възпитано и аз вярвам в тях и в днешния ден. Има много такива, да. Има много добри практики, определено. Повече да са добрите практики. Тъй като господин Занков питаме и нашите зрители дали вече са си планирали зимната ваканция. Особено важен въпрос на фона на всичките кризи. Наистина и нашите зрители това и подчертават явно с критиката, това ли ви е най-важното, но в крайна сметка много хора наистина това свързват двата края с много трудно финансиране, заплащане и така нататък. Имаха ли време да помислят, могат ли да отделят бюджет или не, или ще се взимат решението в последния момент, след като се разпределят всички разходи? Факт е, да, за много хора е трудно, определено и, за съжаление, нали, в близко бъдеще не се очаква да става, нали, по-лесно. Дори да празнуваме в къщи на Нова година, също е доста по-скъпо спрямо предишни години. Определено хората успяха така по-утрано да планират тази година новогодишните празници, тъй като в пандемията виждахме едни много last minute резервации за всичко. Нали, всичко беше много несигурно. Да, да. И сега вече виждаме добрите хотели, съответно добрите курорти, атрактивните продължения имаха доста голям резервационен прозорец и съответно хората планираха по-утрано. И тези, които си направили по-добре сметка на финансите, определено успяха да, нали, нали, да оцелят, може би, най-добрите предложения на пазара, но дори и сега има какво, нали, човек да се възползва. Наистина ли е много луксозно да се празнува в България Коледа, най-вече Нова година? Това са част от нещата, също виж
виждаме в коментарите, че българите не могат да си позволят да празнуват в България. Както и да звучи това. Не мисля, че е много луксозно. Зависи какво очаква човек и какво да получи. Нали? Ние виждаме сега една активна кампания по социалните мрежи за разни спа хотели, които виждаме едни цени на обикновено на апартаменти, които са за 4-5 човека, нали? С коверти, с новогодишни програми, с 4, да кажем, изпълнителя, нали? Хедлайнери, съответно български. Нормално е цените да бъдат по-високи. Нали? Ясно Вие е, че... какви цени най-невероятни е? На какви цени попаднахте? Защото ние видяхме едни 3-4 хиляди лева, които си... Да, но това се пърна към 3-4 хиляди лева за двойна стая, която е висока цена. Да, и хотела се продаде бързо. Нали? Но да кажем, имаме и съответно хотели, които предлагат и да кажем 50-60 лева на човек, нали, за нощувка на новогодишната вечер. Така че наистина сега, нали, човек може да отиде в къща за гости, да си приготви сам храната и да има едно хубаво усещане, да кажем, в Родопите. Може да отиде в един луксозен спа хотел, съответно в някои от курортите. Може да отиде на ски ваканция, може да отиде на градски туризъм. Има много различни предложения, както в България, така и по света. Нали? Определено един хубав спа хотел в чужбина определено не е по-изгоден от България. Нали? Всъщност палитрата на предложенията е изключително пъстра. Има за всякакви социални групи. Така да го общим. Точно вече, така. Като говорим и за ски ваканции, зимният ски сезон. Очертава ли се да бъде наистина много по-скъп, защото видяхме такива заявки за цени на карти традиционно. Ще имат проблеми хотелиерите с сметките за електричество и не само. Така че трябва ли да подготвят почитателите на ски доста по-голяма сума за почивка тази година? Трябва да подготвят по-голяма сума. За съжаление, все още ски курортите не са обявили съответно официално цените си на всички ски пасове. Така че очакваме го и това. Това, което може би се очертава, между 10 и 17-18% съответно покачване на цените спрямо предишната година. Това цялостната услуга ли или една част? Говорим за цялостната услуга, доколкото може да прогнозираме съответно цените на самите ски карти. И това зависи от всичко. В смисъл, ние виждаме самите, пазаруваме в супермаркета, харчим повече. Зареждаме колата, харчим повече. Нали? Определено хотелерите не са повишили толкова цените си на база това колко всъщност са се повишили разходите им. А на ниво вече заявки, как стоят там нещата? Какви са очакванията за силен сезон, чуваме напоследък? Да, защо определено... сме толкова оптимистично настроени? Загубихме най-малко пазар, също така и по време на коронавирус, на коронавирусната пандемия, но и сега заради войната. По принцип, човек трябва да бъде оптимист. Като цяло, говорейки, нали, за ски сезон, обикновено говорим за ски курортите. Те показаха и миналата година, всъщност имаха една много добра заетост. Тази година за част от периодите вече голяма част от хотелите са пълни. Имаме съответно много пълни силно... Пълни с българи или с чужденци? И с чужденци. Откъде? Основно балкански държави, Централна Европа, нали, Великобритания има завръщане. За съжаление, да кажем, пазар Германия, нали, все още не можем да си възстановим, но той така и така не е, нали, най-силният, говоряки за ски и сноуборд туризъм, определено, нали, нали, не е ключов, но тук важното е да кажем, че говоряки за зимен сезон, говорим за много различни форми на туризъм. И да кажем, културно-познавателен туризъм в градска среда определено няма да бележи ръстове. Смисъл такива, нали? Така че ски и сноуборд ваканции, да, атрактивни предложения, пълни хотели, добър сезон, но това не е устойчив туризъм. Нали? Ние, правейки, да кажем, от 20 декември до... 10 март един сезон, нали, това, нали, не е ефективно нито за предприемача, който е инвестирал в хотел, нито за екипа, който ще работи 3 месеца и половина, нито за общината, която съответно ще има данъци от туристически такси, съответно 3 месеца и половина. Затова трябва да гоним един дълъг сезон с различните му форми. Разтеглен сезон, казвате, но пък тук идва и вечният въпрос с кадрите и желаящите за работа, но знаем, може би през зимния не е толкова драматична ситуацията, както през лятото, нали така? Не е толкова, да. Между другото, като казваме и за ефективността, оставиха ли някои хотелиери отворени хотелите си по Черноморието и заради празниците сега? И ще приемат ли гости и по Черноморието? Оставиха, да, и адмирации на хотелите, които го правят, защото тук въпрос е общо взето да покажеш, че работиш, да научиш клиентите си, че съответно ти работиш и през годината, да задържиш екипа си. Нали, може да ти коства дори съответно финансови ресурси, да работиш на загуба, но определено да покажеш, че всъщност, нали, ти можеш да не работиш само
в сезона. Като говорихме за навиците, да, трябва да се върнем малко по-назад в навиците си за пътуване, защото пандемията промени някои от нагласите ни. Започнаха ли българите повече да пътуват, но включително и в чужбина? И ако завършим нашия разговор така, както го и започнахме, има ли такива, които сега ще предпочитат повече да празнуват в чужбина и къде в чужбина? Българите обичат да пътуват и винаги са обичали. А тази стагнация, която беше в последно време заради ограничението на пътуванията, даде още повече мотивация на хората да искат да живеят и да осъзнаят, че няма кой да им върне това време, което изгубиха. Така че пътуват. От гледна точка на празниците е много хубаво, защото голяма част от хората си сливат и коледните новогодишните празници и могат да отидат и по-далече. Хит на сезона и тази година е Египет с много чартърни полети, след което може да кажем дестинации като Тунис, Дубай, имаме и доста интересни чартърни полети, да кажем като Тайланд, Лапландия, така че има атрактивни предложения, доста повече на пазара на база това, което беше преди пандемията. Така че има наистина много добри предложения за българите. Остава ли обаче все пак това лукса за тези, които се намират най-високо в социалната йерархия като доходи? Ами, не мога да кажа, че за най-високо, защото, примерно, да кажем, един пакет човек за Египет може да си направи с новогодишна вечеря за 7 дни, с самолетни билети, трансфери и добър хотел за около 1500-600 лева. Така че, нали, това не е за най-високо, нали, в иерархията. Но, естествено, има и предложения, много атрактивни за нашите съседни държави, хора, които традиционно пътуват натам и които също предлагат едно прекрасно пътуване, да кажем, за около 4-500 лева има пакети тук. Но в крайна сметка си е друго да си инвестираш парите в род икономика и те да продължават да се въртят тук, а не в чужбина. Или пък трябва да си отидеш на топло. Някой се обича топлите дестинации, каза господин Занков, и това не е случайно. И има един такъв коментар и на нашата фейсбук страница с чувство за хумор, надявам се, а не заради финансови проблеми, но един наш зрител пише, че избира топлата дестинация. Най-топлата стая в апартамента си за празнуване на празниците. Да ви е топло, уютно на празниците. Пожелаваме от сърце, уважаеми зрители, на всеки един от вас, независимо къде и как ще го прекарате. Важното е наистина с какви хора в крайна сметка ще бъдете. И благодарим на Константин. Благодарим много. Здраве и весели празници. Туризма, като използваме повода да поговорим и отново с акцент Коледа, защото тази година Югозападното държавно предприятие предлага на жителите на Благоевград живи коледни дръвчета. Те могат да бъдат закупени пред административната сграда на предприятието, където сега е и нашия репортер Станислава Христова. Станислава, добро утро. Има ли промяна в цените на елхичките тази година и колко ще струват вечно зелените дървета? Здравей! Добро утро от Благоевград. Ами цените на елхичките в общи линии се запазват като миналогодишните. Те зависят от това колко голяма е елхичката, дали е с корени или е рязана. Като повече подробности за цените, за вида на елхичките, които се предлагат от Югозападното държавно предприятие тази година, очакваме сега да разберем от инженер Вера Станишева, на която казвам добро утро. Добро утро и от мен. Разбрахме, цената се запазва като миналогодишната. Какви са цените на елхичките? Това е основното, което вълнува всички, които в навечерието на коледните празници ще решат отново да заложат на естествените живите дръвчета. Разбира се, франко-горски разсадник, цените са доста по-ниски, но на пунктовете, където продаваме коледни дръвчета, а това ще бъдат в Гоце Делчев, в Горското, в Благоевград, тук е Централното управление на Югозападно държавно предприятие, и в София на три места ще продаваме: горски разсадник Лукорско, село Лукорско, на Антим Първи, където е другия офис на Югозападно държавно предприятие, и пред Министерството на земеделието. На тези пунктове цените варират в зависимост от вида, както казахте вие. На обикновения смърч са 22-24 лева, а на елата 23-26 лева. Това са за живите коледни дръвчета. А отсечените са 10-13 лева, в зависимост от размерите. До 1 метър са 10 лева, над 1 метър са 13 лева. Мисля, че са напълно достъпни тези цени. Някакъв съвет първо за отсечените дръвчета, защото много често се случва да го закупим сега и до коледните новогодишните празници да започнат да падат неговите иглички и някакси празника да не е толкова весел с вече повехнало дърво. Как можем да го запазим свежо до Коледа? До Коледа е препоръчително, сега то не е много красиво, но в някакъв съд с вода, туба за минерална вода, може спокойно да се сложи едно дърво, метър, метър и 20, метър и 50 коледно дърво, да пие вода самото стъбло и така ще се запази по-дълго време. А за живите елхички имате ли някакъв съвет, така че след празниците да можем да ги засадим и най-важното е те да се хванат и да продължат да живеят? След празниците трябва да се извадат в хладно помещение. Ако нямате възможност нещо, живеете в блок, в коридора на блока,
и да се поливат до пролета и след това да се засадат. Говорихме с вас в предварителния разговор, че въпреки, че все повече хората закупуват и изкуствени елхи, много са тези, които залагат и на истинските живите дръвчета. Продължава ли да има интерес към закупуването и направила ли сте някаква статистика до момента колко са продадени само за няколко дни, откакто се предлага тук в Югозападното предприятие? Ами лично тук на този пункт вече сме продали за 2 дни 20 дръвчета, значи има интерес. А в София стартираме от днес да ги продаваме. Има, както за отсечени, така и за живи. На телефона ми звънат граждани и питат, имате ли отсечени дървета, имате ли живи. Искат живо дърво, в смисъл зелено, истинско дърво, да не е изкуствено хората, така че... Имате ли някакви претенции, някакви предпочитания хората, когато идват, примерно, да е от този вид, а не от другия елата? Основно предпочитат обикновената ела, но живите дървета и смърч и отсечените са също много красиви. Даже и голисните черен и бял бор на 4-5 годишна възраст, когато станат, също като се украсат подходящо. Всичко иголисно е подходящо. Много ви благодаря. Значи новината от тук е, че цените на елхите с корени, както и рязаните, са като миналогодишните. Всеки, който желая да закупи живо дръвче, пък може да го направи тук, в Югозападното държавно предприятие в Благоевград, както в София, така и в Гоце Делчев. Станислава, много ти благодаря. Разбира се, доста по-хубаво е, ако искаме да използваме живо дръвче, то да е наистина живо с корени и после да се опитаме да го засадим някъде. Ако междувременно не го уморим в топлата стая, но това е друг въпрос. Да, и търговците много молим да не лъжат, че са, да са корени. Да, защото после ставаме неприятно изненадани някои от нас, които искат да си го засадят в двора. И изключително неприятна гледка да умориш дръвче. Но сега за края на предаването сме предвидили една здравна тема, защото предполагам сте разбрали, че в Северозападна Европа, точно в Англия, в Великобритания, има странни, съмнителни случаи на скарлатина, което поставя въпроса дали се завръща тя. С опит да успокоим и нашите зрители, ще разговаряме в следващите минути с доктор Геновева Тачева, която е заместник директор на специализираната болница по активно лечение на детски болести в столицата. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Доктор Тачева, наистина да започнем, може би, с... така едно успокоение, защото виждаме коментари, знаете какъв е рефлекса на хората, смятат, че ще дойде у нас, така ли е? Има ли увеличен брой на такива случаи у нас? Факт е, че увеличение има на случаите в България, но всъщност скарлатината се причинява от стрептококи бактерии, които се наричат стрептококи от група А. Забравили сме, може би, че всъщност ние се срещаме всички ние с тях. Те са много широко разпространени. В голям процент от случаите те причиняват леки инфекции, ангина, фарингит, в някои случаи скарлатина. Т.е. тя си я има, тя не е изчезнала за да се връща. Това, което се съобщава в Великобритания, всъщност е едно по-рядко осложнение или когато инфекцията е инвазивна. Т.е. случва се в някои случаи, за щастие, много рядко. Това е важното да кажем, за да успокоим хората. Много рядко, когато самата бактерия заразява кръвта, други органи, като бял дроб, и тогава тя протича по-тежко. Какво го отключва обаче? На какво се дължат тези случаи в Германия и Великобритания? Може би, сега тук знаем, че в Обединеното кралство употребата на антибиотици е малко по-ограничена, те изчакват по-дълъг период от време, което може би би могло да бъде причината. Ние нямаме данни за всеки отделен случай конкретни. Знаем, че там течат разследвания, проверяват ги. Но в крайна сметка това е една бактериална инфекция. И най-важното е, че когато се разпознае на време, което е много лесно, ще ви кажа как може да се направи, тя се лекува успешно с старите антибиотици, пеницилините. И то се лекува 100%. Тоест няма нужда от такова притеснение и такава тревожност. Понеже направихте тази съпоставка по принцип, така, как подхождат в Великобритания, но пък сега съветът там на здравните власти е дори да се взимат антибиотици превантивно. Така ли е всъщност? И какво означава това с предупреждение, естествено, да не се прави тук? Така ли? Не смятам, че това е правилно, защото крие рискове. Всъщност, какво се прави у нас? Когато се открие, докаже, да кажем, скарлатина, контактните лица се изследват. И само тези, които имат, се установи носителството, имат симптоми, те се лекуват, разбира се. Но масово, както те съобщават, че в определени училища на всички превантивно ще се дава антибиотик, това крие рискове. Да, може би в този момент ще помогне на някои от децата,
но като така по-далечни резултати, това е предпоставка за развитие на една антибиотична резистентност, което в никакъв случай няма да е полезна. Тогава има ли някаква превенция за скарлатина специално? Това е инфекция, която се пренася по въздушно-капков път. Тоест хигиената, тук отново стигаме до хигиената. Редовно миене на ръцете, все пак, ако имаме доказан, тоест имаме случай доказан, контактните лица се проследяват, изследват, изпазване на хигиена. Това е превенцията, която може да направим, а не прием на антибиотици за всички. Ваксина има ли? Преди време бяха здравни власти и у нас бяха говорили за ваксина в имунизационния ни календар за варицела и скарлатина. За варицела има. Тя все още не е в задължителния имунизационен календар, но за скарлатината няма все още ваксина. Добре, сега ни кажете обаче важния въпрос, който казахте, ще ни разясните. Как да ги различим симптомите? Защото понякога те са толкова тривиални, като всяка от друга настинка. Абсолютно. В първите дни всъщност те приличат на една вирусна инфекция и грипоподобни симптоми. Може да кажем, висока температура, тя обикновено е над 38,5. Имат отпадналост, безапетитие при по-малките деца, болки в гърлото, разбира се, увеличени са лимфните възли. Но след 1-2 дни при скарлатината се проявява обривът, който е много характерен. Той е такъв алено-червен обрив по долната част на торса, по корема, по ръцете, по краката. Много характерно е, че те всъщност липсва обрив около устата и по носа и се получава една бледост в тази зона, докато лицето е червено. И друго характерно за скарлатината е този малиново-червен език, който също се появява по време на обрива. Но дори преди да се появи обрива, има едни много лесни стреп-тестове се наричат, които е като COVID-теста, който правиме толкова дълго време вече. Взима се секрет от гърлото и в рамките на 10-15 минути излиза резултата, който така има висока специфичност и може да докаже. Имайки този резултат, позитивирал, можем още в първите дни да започнем адекватното лечение, което е антибиотично. Към тези подобни на грипа симптоми, които споменахте, кашлицата фигурира ли или точно обратно? Не, кашлицата не е. Тя не е характерна за тази инфекция с стрептококите от група. Тя е така отличително, че всъщност тя липсва. Понеже казахте, че все пак има увеличен брой на случаите в страната. С особено внимание ли се следи в момента каква е ситуацията? Имаме много запитвания и от служители в детските градини, и в училищата. Разбира се, какво трябва и трябва ли да се вземат някакви допълнителни мерки? Увеличение има, да. То по данните е около 3 пъти от пролета и то най-вероятно е във връзка с така отпадането на стриктните противоепидемични мерки, които спазахме последните 2 години. Те зачестяват общо взето много от инфекциите. В Великобритания това е тревожното, докато в Германия пък има данни за така недостиг на легла за педиатрични пациенти, но там съобщава за зачестяване на респираторни инфекции. По-тревожното при тях е, че не достигат интензивните легла, което би било проблем. Тоест има едно зачестяване на всички инфекции. Това ли е резултатът от COVID? Това е резултатът, че 2 години бяхме в по-дълга изолация, по-стриктно носихме маски, спазвахме правила по-дълго време и сега, когато те отпаднаха, всъщност зачестяват инфекциите, но и сезонът е такъв. Есенно-зимния сезон нормално инфекциите са по-чести. Хубавото и за щастие в България нямаме случай на осложнено протичане на инфекция с стрептококи. Няма ли обаче другия прочит, доктор Тачева? Да, пандемията, така да се каже, ни е накара да стоим по-дълго затворени, сме били изложени на различни вируси и бактерии, но пък започваме да се грижим повече за имунната система, нали така? Да, повечето хора може би започнаха да се грижат, но въпреки това вирусите и бактериите, те ги има. И в един момент, в който ние тук не е задължително да имаме проблем с имунната система, да са пациенти с нарушена имунна система, за да протече по-различно инфекцията, но тези случаи, които са... Вижте, тя като цяло зачестява броят на инфекцията и нормално винаги е имало по-тежко протичане на този вид инфекция с стрептококи от група. Тя не е нещо ново, не знаещо от нас. Но когато общата бройка на пациентите е по-голяма, нормално е и по-осложнените случаи да са повече. Да, наистина има един ръст в сравнение с предпандемичния, но...
Каква е, между другото, възрастовата граница? Знам, че предимно деца засяга, но до каква възраст? Обикновено между 3 и 13 години. Това, което съобщавате за зачестяване на така по-тежко протичащата в възрастта под 10 години. Но най-честа е инфекцията във възрастта между 3 и 13 години. И за възрастните няма как да... За възрастните много по-малка част от тях страдат. Това около 30% от възрастните са така страдат от такъв вид инфекция, стрептококова, било то като фарингит, тонзилит. Понеже казахте за осложненията, че те все пак са редки, но на какво се дължат те? Именно на това, че малки деца биват атакувани от вируса, за това, че имунната им система е доста по-крепка и не е неукрепена, така да се каже, или пък пак ще ви върна на темата COVID, защото много хора казват тогава какви ли не лекарства изпихме, за да се лекуваме, някои прекараха няколко пъти COVID, също остана някаква следа в организма и сега лечението е по-сложно. Да, така е. Факт е, че все пак имунната система, особено в малка възраст, защото по-голямата честота на осложнените, което показват данните, е между 1 и 4 годишна възраст. Тоест да, при тези деца тя все още не е така укрепнала. Другото, което влияе на имунната система, може да се наблюдава такова осложнение след, да кажем, прекарана вирусна инфекция. Нормално е тогава имунитетът ни може да спадне. И една инфекция повторно с вече друга бактериална инфекция, в случая стрептококите от група, могат да протекат по-тежко. Все още специално в Великобритания не са излезни показали официални данни да кажат каква е причината за тези случаи. Разбира се, и при тях тече такова разследване, но смята се, че е точно този тип. Рядко осложнение, това е много важно да кажем за пореден път, че е рядко осложнение. Тази инвазивна инфекция, която протича по-тежко. Поставят ли се под карантина контактни лица? Или това не е нужно? Хубаво е да се поставят под карантина контактните, особено болните всъщност, те трябва да се изолират. Обикновено, така след започване на антибиотичното лечение, 48 часа след тях, те вече не са така заразни, но 10 дни, колкото продължава всъщност антибиотичното лечение, е редно те да бъдат изолирани. За всеки родител стои също, извинете, прекъснах ви. А контактните просто да се следят за симптоми и да се изследва за носителство. Всеки родител се задава въпроса кога да се потърси лекарска помощ, при какви симптоми, нещо, което да направи впечатление, че не върви лечението както трябва, че има нещо, което да ни притеснява. Оглеждането твърде много в децата понякога ни дава така повод за притеснение. При малките деца особено е много алармиращ и притеснителен симптом. Разбира се, винаги за родителите и от това, което ние наблюдаваме при нас, работейки, е високата температура. Когато по-трудно успяват да свалят температурата, когато тя продължава повече дни, много важно е отпадналост. Когато има защото това е един от симптомите. Нали? Те са отпаднали, има безапетитие. Когато децата отказват да се хранят, да приемат течности, той е от болката в гърлото. Едно малко дете не може да обясни винаги какво му е. Той не може да каже дали го боли главата. Къде точно да я локализира, то е отпаднало, отказва да се храни, отказва да приема течности. И тъй като в тази малка възраст много бързо може да настъпи едно влошаване и дехидратация, това са такива симптоми, които е редно да бъдат оценени от лекар. А кога е този златен момент, в който да приемем към антибиотиците? Защото споменахте няколко пъти, че в Великобритания твърде късно се приемат те, може би когато вече се е развило в негативен аспект заболяването. Кога влиза антибиотика на помощ? Антибиотика в момента, в който докажем, трябва да се започне веднага. Няма смисъл да се чака, това е бактериална инфекция. Проблемът е, че и у нас, докато във Великобритания смятат, че късно трябва да се започнат, явно са научили хората по този начин. В България ние обичаме да пиеме лекарства и антибиотика. Ако няма антибиотик, да. Ако няма, за щастие обаче стрептококите не са резистентни все още. Ако няма антибиотик, смятаме, че не го лекуваме. В началото, да, припокрива се с една вирусна инфекция, но лекарите, когато преглеждат, те могат да разпознаят по гърлото, по тези увеличени лимфни възли, могат да разпознаят, имайки такова съмнение. Лесно е наистина с един тест да се
одиференцира и да се започне на време антибиотичното лечение. И както завършваме почти всеки такъв разговор, да не прибягваме към самолечение. Доктор Google не върши работа. И превантивното взимане на антибиотик също така. Също. И презапасяване също така. Да, нека не се презапасяваме, защото видяхме покрай пандемията и сега, че това води повече, по-скоро до негативни резултати. Много ви благодаря, доктор Геновева Тачева, с един успокояващ коментар относно скарлатината, която върлува, така да се каже, в Великобритания и Германия, но за която у нас няма такава опасност. Защото която винаги пък... се била около нас. Ами да, тя винаги е. В крайна сметка. По-различната скарлатина, така да я наречем. Много ви благодарим за този разговор. А в края на предаването да погледнем и накратко към анкетата и въпроса, който ви зададохме днес, именно дали планирате вече зимата си ваканция, абсолютно статични резултати в последните часове, въпреки че хиляди души отново са гласували на Фейсбук, през Фейсбук страница на Ние започва или на you.band.bg. Мен не се иска да вярвам, че 80% от вас не че няма да имат зимна ваканция, няма да имат възможност каквато да било за такава ваканция, просто още не сте я планирали, очаквате в последния момент, защото пък вярвате, че някои от нещата може би ще се случат хубаво и в последния момент. Да, но то да си кажем, че ние няма да имаме зимна ваканция, деня започва да продължава, както се казва. Аз гласувах с не, ето, признавам. Да, сега с това слагаме точка на предаването ни. Следват новини, а след това и Радостин Любомиров с рубриката за световното първенство, защото са изключително тъжни дни за всички фенове. Няма матчове, а ден без матч е загубен ден. Нали така? Да, особено тези дни по Коледа. Останете с нас.